Пърцалите ти са най-малката ми грижа. Кралицата издърпа пръстите си от лепкавата и хватка. Помолих ви да духнете една свещ, за да ми помогнете да опазя краля. Вместо това, вие изляхте гърне садски огън върху нея. Вашият безмозъчен балман намеси ли името ми в това? Кажете ми, че не е. Фалайс облиза устни. Той болеше го. Краката му бяха счупени. Брон каза, че ще прояви милост, но... Какво ще стане сега с бедната ми мама Айка? Ще умре, предполагам. Ти какво мислиш? Лейди Танда все едно си беше умряла вече. Брон никак не й приличаше на човека, който ще се престарава в грижите си за една стара жена с чупено бедро. Трябва да ми помогнете. Къде да отида сега? Какво ще правя? Би могла да се ожениш за лунното момче. Едва не отвърна Церсей. Той не е чак толкова голям глупак като покойният ти съпруг. Не можеше да рискува с война на самия прак на кралски черток. Не и сега. Сестрите на мълчанието винаги с радост приемат вдовици. Животът им е мирен, живот на молитва и самовглъбение, и на добри дела. Носят отеха на живите и мир на мъртвите. И не говорят. Не можеше да държи жена, която ще тръгне из седемте кралства да разправя опасни приказки. Фалай се оказа глуха за здравия разум. Всичко, което направихме, беше в служба на Ваше Величество. Горди с верността си, вие казахте. Помня. Церсей се усмихна на сила. Ще останете с нас, миле иди, докато намерим начин да ви върнем замъка. Позволете ми да ви сипя още чаша вино. Ще ви помогне да заспите. Уморена сте и сърцето ви боли, вижда се. Горката ми, мила Фалайс. Хайде и го, ето така. Докато гостенката й се наливаше, Церсей отиде до вратата и повика слугините. Каза на Доркас да й намери лорд Кибърн и да го доведе веднага при нея. Джослин Суифт изпрати в кухните. Донеси хляб и сирене, месеник и ябълки. И вино. Жадни сме. Кибърн дойде преди храната. Лейди Фалайс междувременно бе изпила още три чаши и вече почваше да клюма, макар да се събуждаше от време на време, колкото да изхлипа. Кралицата отведе Кибърн на страна, и му каза за глупостта на Сир Балман: Не мога да позволя Фалайс да разнася приказки из града. Скръпта и ще свидетелства в нейна полза. Още ли ви трябват жени за вашата работа? О, да, Ваше величество! Кукловодките доста се изтощиха. Тогава я вземи и прави с нея каквото намериш за добре. Но щом слезе в черните килии, трябва ли да казвам повече? Не, Ваше величество! Разбирам. Добре. Кралицата отново надяна усмивката на лицето си. Мила Фалайс, майстер кибър не тук. Той ще ти помогне да си починеш. Ох, въздъхна, уморено Фалайс. Ох, добре! Щом вратата се затвори, церсей си наля и изръмжа. Обкръжена съм от врагове и кретени. Не можеше да се довери дори на собствената си кръв, не и на Джайм, някогашната и друга половина. Трябваше да бъде моят меч и щит, силната ми десница защо толкова държи да ме тормози? Брон, разбира се, не беше нищо повече от дребна неприятност. Никога не беше вярвала искрено, че е приютил дяволчето. Извратеното и братче бе твърде умно, за да позволи на Лолис да нарече жалкото си копеле на него, след като така със сигурност щеше да привлече гнева на кралицата към нея. Лейди Мери Уедър беше изтъкнала това и беше права. Подигравката почти със сигурност бе дело на наемника можеше да си го представи как гледа сбръчканото си червено доведениче да смуче подутата боска на Лолис с чаша вино в ръка и с нагла усмивка. Хили се колкото щеш, сир Брон. Скоро ще запищиш. Радвай се на малумната си лейди и на откраднатия си замък, докато можеш. Дойде ли времето, ще те размаже като муха. Може би трябваше да прати Лорас Тирел да свърши размазването, стига рицарят на цветята да се върнеше някак жив от драконов камък. Би било апетитно. Ако боговете са добри, двамата може да се убият един друг, като сир Арик и сир Ерик. Колкото до Столкурт. Не. Писнало и беше да мисли за Столкурт. Върна се в спалнята си с замаяна глава. Спеше и се. Твърде много вино и твърде малко сън. Не всяка нощ се беше будила два пъти с толкова отчаиващи вести поне мога да се будя. Робърт щеше да е твърде пиян, за да стане, за управляване, да не говорим. Щеше да остави на Джон Арин да се оправя с всичко това. Радваше я мисълта, че от нея става по-добър владетел от Робърт. Небето вече започваше да изсветлява. Церсей седна на леглото до Лейди Мери Уедър, заслушана в тихия и дъх и загледана в повдигащите и се изпадащи гърди. Дали сънува за мир или за онзи нейн любовник с белега, опасният тъмнокошмаш, комуто не можеш да откажеш. Повече от сигурна беше, че не сънува лорд Ортън. Обгърна с шепа гърдата й. Леко отначало само докосване. Усети топлината под бланта си, кожата, гладка като сатен. Стисна нежно. Палецът ти леко пробяга по голямото тъмно зърно. Напред и назад, и напред и назад. Усети, че се втвърдява. Тайна отвори очи. Приятно ли ти е? Да, промълви лейди Мериуедър. А така Церсей щипна зърното, дръпна силно. Жената от мир изохка. Боли? От виното е. Изпих една гарафа на вечеря и още една с вдовицата Столклорд. Трябваше да пия с нея, за да я успокоя. Стисна и другото зърно на Таена и го дръпна. Тя изохка. Аз съм кралицата. Смятам да консумирам правата си. Правете каквото пожелаете. Косата на Таена бе черна като на Робърт, космите между краката и също... И когато Церсея погали там, откри, че са мокри и лепкави, докато на Робърт бяха твърди и сухи. Моля, простена жената от мир, не спирайте, правете с мен каквото пожелаете. Ваша съм. Но не беше добре. Не можеше да го усети, онова, което Робърт бе усещал в нощите, когато я взимаше. Нямаше наслада в това, не и за нея. Беше затаена, да. Зърната й бяха два черни диаманта. Бедрата й хлъзгави. Влажни и горещи. Робърт щеше да те люби цял час. Кралицата хлъзна един пръст в това мирско блато, после още един. Задвижи ги навътре и навън. Но изригнеше ли в теб, щеше да му е трудно да си спомни името ти. Искаше да види дали ще е толкова лесно с жена, както беше винаги с Робърт. Десет хиляди твои деца загинаха в шепата ми. Ваша милост! помисли, докато плъзгаше трети пръст в тайна. Докато хъркаше, облизвах синовете ти от лицето и пръстите си един по един, всичките онези бледи лепкави принцове. Искахте правата си, милорд, но аз изяждах наследниците ви. Таена потръпна. Простена някакви думи на чужда реч, после отново потръпна, извисе в дъга и изкрещя. Като прободена. За миг Церсей си представи, че пръстите й са глигански бивни, че разкъсват жената от мир от слабините до гърлото. И пак не беше добре. Никога не беше добре с друг, освен с Джайм. Когато издърпа ръката си, Таена я хвана и зацелува пръстите й. Сладка моя кралице, как да ви доставя на слада? Плъзна ръка по бедрата на Церсей и я погали. Кажете ми какво искате от мен, любов моя. Остави ме. Церсей обърна гръб и дръпна завивките да се покрие, разтреперана. Съмваше се. Скоро щеше да дойде утрото и всичко това да се забрави изобщо не се беше случило. Джайм, дрезгав тръбен ек проряза стихналия синка в вечерен сумрак. Джосмин пекал мигом скочи на крака и грабна уражейния колан на господаря си. Добър инстинкт има момчето. Разбойниците не известяват идването си с тръби, каза му Джайм. Мечът няма да ми трябва. Това трябва да е братовчет ми, гарантът на Запада. Когато излезе от шатрата, ездачите вече слизаха от конете – шепа рицари и четиридесетина конни стрелци и ратници. Джайм, ревна косматият Давен Ланистър, беше с позлатена ризница и на метало от лисича кожа, толкова измършавял и целият в бяло. И брадат, това ли? Жалка четина пред тази твоя грива, братовчет. Рошевата брада и рунтавите мустаци на сир Давен се сливаха с бакенбарди, гъсти като жив плет а те с буйната жълта растителност по главата, спластена от шлема, който тък му сваляше. Помежду всичко това се показваше месест нос и две живи очи с цвета на лешник. Да не би някой разбойник да ти е откраднал браснача, заклех се да не дам да ми резнат косата, докато не отмъстя за баща си. Давен Ланистър говореше някако вчедушно за мъж с толкова лъвски вид. Само, че младия вълк пръв се добра до Карстарк. Лиши ме от възмездието. Подаде шлема си на един скуайер и прокара пръсти през пластената от шлема коса. Малко повече коса не е зле. Нощите захладняват и малко шума пази топло на лицето. Да, и Леля Джена, нали все казваше, че брадичката ми била като тухла. Стисна Джайм за раменете. Оплаших се за теб след шепнещия лес. Чух, че вълчището на старките ти е разпрало гърлото. Ляли горчиви сълзи за мен, братовчет. Половината лани спорт скърбя женската половина. Очите на Сир Давен се спряха на чукана на Джайм. Значи е вярно. Кучите синове са ти взели десницата. Имам си нова. От злато. Голяма работа е да си рък. Пия по-малко от страх да не разлея и рядко се чеша по задника в изискано общество. Е, да, ще взема и аз да си я махна моята. Братовчет му се засмя. Кейтлин Старк ли ти я взе? Варго Холт. Откъде ли се пръкват тези приказки? Кохориканеца, Сир Давен се изплю. Това за него и цялата му храбра дружина. Казах на баща ти да ида да поускубе фуража, но ми отказа. Някои работи били за лъвове, а събирането на фураж било за кози и кучета. Думи на самия Тивин. Не се съмняваше Джайм. Само дето не чу гласа на баща си. Да влезем, братовчет. Трябва да поговорим. Гарет беше запалил мангалите и нажежените въглени изпълваха шатрата с ръждиво-червена топлина. Сир Давен смъкна на металото и го подхвърли на малкия лю. На Пайпър ли си момче? Изръмжа гостът. Дребосък ми изглеждаш. Люис Пайпър съм, ваше благородие. Веднъж скъсах от бой брат ти в едно меле. Той е завързак се обиди, като го попита голата женска на щита му да не е сестра му. Тя е гербът на дума ни. Нямаме сестра, милорд. Колко жалко. Хубави цици има щитът ви. Що за мъж се крие зад гола жена, впрочем, докато бухах щита на брат ти, се чувствах неудобно като кавалер. Хайде стига! Засмя се Джайм. Остави го на мира. Пия им загряваше вино с подправки, бъркаше котлето с лъжица. Трябва да знам какво мога да очаквам в речен път. Братовчет му свира мене. Обсадата се протака. Черната риба си клечи в замъка. Ние клечим отвън. Адски досадно, ако искаш истината. Сир Давен се настани в едно от походните столчета. Тали трябваше някой излъз да направи, да ни напомни, че сме във война, да беше така любезен и няколко фрей да поисколи. Риман, например, като за начало. Този почти не изтрезнява. А, и Едвин. Не е толкова задръстен като баща си, но ще се пръсне от омраза като цирей, пълен с гной. А и нашият си Емон. Не, лорд Емон, седмината да ни спасят дано. Не бива да забравяме новата му титла – нашият лорд, наречен път, нищо не прави, освен да ми обяснява как да ръководя обсадата. Иска да си вземе замъка, без да го повредим, нали вече е владетелското му седалище. Това вино стопли ли се вече? Попита Джайм Пия. Да, милорд. Момичето покри устата си с ръка, щом заговори. Пекин поднесе виното на златен поднос. Сир Давен смъкна ръкавиците си и си взе чаша. Благодаря, момче. А ти кой си? Джосмин Пекълдън ваше благородие. Пек беше герой на черна вода, каза Джайм. Уби двама рицари и плени други двама. Явно си по-опасен, отколкото изглеждаш, младеж. Това брада ли е? Или си забравил да си измиеш лицето? Жената на Стани с Баратеон има по-дебел мустак от твоя. На колко си години? 15 сир. Сир давен и сумтя. Знаеш ли кое им е най-хубавото на героите? Джайм, всички умират млади и оставят повече жени за нас, другите. Подхвърли празната чаша на Скуайера. Напълни ми я пак догоре и ще те нарека и аз герой. Ожаднял съм. Джайм вдигна своята слявата ръка и отпи глътка. Топлината се плъзна в гърдите му. Спомена за Фрей, дето искаш да умрат. Риман, Едвин, Емон и Уолдър, реките, отвърна давен. Кучият му син мрази това, че е копеле и мрази всички, които не са Сир Первин изглежда свестен обаче, него може и да пощадим. Жените също. Чувам, че ще ме женят за някой от тях. Баща ти можеше поне да се посъветва с мен за този брак, между другото. Моят баща нещо се договаряше с Пакстър Редвин преди Волски брод. Знаеш ли, Редвин има дъщеря с хубава зестра. Дезмера ли? Джайм се и смя. Да не би да ти харесват лунички? Е, ако трябва да избирам между Фрей и лунички, половината котило на лорд Фрей приличат на белки. Само половината. Радвай се. Видях жената на Лансел в дари. Ами портата богове мили. Не можах да повярвам, че е взел тази. Какво му е на момчето? Станал е набожен. Но изборът не е негов. Майката на Лейди, амерея е от дари. Чичо ни е решил, че ще помогне на Лансел да спечели народа на дари. Как, като ги е бели? Знаеш ли защо наричат ами портата? Вдига си портикула за всеки рицар, който припари наблизо. Лансел да си намери някой оръжейник да му направи рогат шлем. Няма да се наложи. Братовчет ни заминава в кралски черток да положи клетва като меч на върховния септон. Сир Давен едва ли можеше да изглежда по-изумен, дори Джайм да му беше казал, че Лансел е решил да стане шутовска маймуна. Не е истина. Майтапиш се с мен. Портата сигурно е по-ужасна, отколкото съм чувал. Да го докара момчето до това. Когато Джайм се сбогуваше с Лейди Амерей, тя плачеше тихичко за разтрогнатия си брак и в същото време се оставяше на Лайл Крейгхол да я отешава. Сълзите й не го притесниха толкова, колкото твърдите погледи на близките й из двора. Надявам се, че не се каниш и ти да полагаш клетвите, братовчет. Фрей са много докачливи с брачните договори. На твое място не бих държал да ги разочаровам отново. Сир давен и сумтя. Ще се оженя и ще си спя с белката. Не бой се. Знам какво стана с Роб Старк. Но по това, което ми разправя Едвин, няма да е зле да си избера някоя, която не е разсъвтяла още, иначе сигурно Уолдър Черния ще ме е изпреварил. Обзалагам се, че е качвала ми портата поне три пъти. Може би това обяснява набожността на Лансел и настроението на баща му. Видял си се с Сир Кеван? Да бе. Мина от на път за запада. Помолих го да ни помогне да вземем замъка, но Кеван не искаше и да чуе. Беше намръщен и мълчеше. Много учтив но леден. Заклех му се, че изобщо не съм искал да ме правят гарант на Запада, че тази чест се полага на него, а той заяви, че изобщо не се сърди на мен, но тона му как да разбереш. Стоя три дни и не знам дали ми каза и три думи. Да беше останал, щях да се възползвам от съвета му. Приятелите ни Фрей нямаше да посмеят да тормозят Сир Кеван, както и стормозиха мен. Разкажи ми, кое е по-напред. Докато аз правех овни и обсадни кули, Риман Фрей вдигаше бесилка. Всеки ден призори извежда Едмор Тъли, слага клупа на шията му и заплашва да го обеси, ако замъкът не се предаде. Черната риба му обръща внимание, колкото на шутовска игра, тъй че вечер лорд Едмур си го прибират. Жена му е с дете, знаеш ли? Не знаеше. Едмур е спал с нея след червената сватба. Спал е с нея по време на червената сватба. Руслин е малка сладорана, изобщо не прилича на белка. И си го обича Едмур, колкото и да е странно. Первин ми разправя, че се молела за дъщеря. Джайм помисли за миг. Родили му се син на лорд Уолдър Едмур, няма да му трябва повече. Точно така го виждам и аз. Добрият ни чичуем, ме, ме, лорд Емонде. Той значи иска Едмур да го обесят веднага присъствието на един тали като владетел, наречен пад го тормози почти колкото възможността да се роди още един. Всеки ден ме моли да накарам Сир Риман да обеси тали. Все едно как. Междувременно лорд Гавен Уестерлинг ме дърпа за другия ръкав. Черната риба държи лейди жена му в замъка, стрите му сополиви дечица. Негово благородие се бои, че тали ще ги убият, ако Фрей обесят Едмур. Една от тях е малката краличка на младия вълк. Джай Май беше срещал Джейни Уестерлинг, макар че не помнеше как изглежда. Трябва наистина да е хубава, за да е струвала цяло кралство. Сир Бриндън няма да посегне на деца. Черната риба не е чак толкова черна. Увери той братовчет си. Вече започваше да схваща, защо речен пат още не е паднал. Кажи ми за разположението на силите ви. Замъка сме го обкръжили добре. Сир Триман и Фрейса на север от повален камък. На юг от червена вилка е лорд Емон с Сир Форли Престър и останалото от старата ти войска и речните лордове, които минаха на наша страна след червената сватба. Навъз е на пасмина да ти кажа. За нищо не ги бива, освен да си седят в шатрите и да се мръщят. Моят лагер е между реките, срещу рова и главната порта на речен пат. Вдигнахме бараж през червена вилка под замъка. Манфрид, Тиса и Рейнард Тигъра Държат отбраната му, тъй че никой да не може да се измъкне с лодка. Дал съм им и ми мрежи да ловят риба, с нея се храним. Можем ли да принудим замъка да се предаде от глад? Сир Давен поклати глава. Черната риба е изгонил всички безполезни гърла и е опоскал околностите. Има запаси да изхрани хора и коне поне за две години. А ние как сме с провизиите? Докато в реките има риба, няма да измрем от глад макар че не знам как ще храним конете. Фрей мъкнат храна и фораж от близнаците, но Сир Риман твърди, че нямал достатъчно да дава и на нас, тъй, че се налага сами да търсим фораж. Половината хора, които пращам за храна, не се връщат. Някои дезертират. Други ги намираме да зреят по дърветата с въжета на шиите. И ние се натъкнахме на няколко онзи ден. Намериха ги съгледвачите на Адам Марбранд, увиснали с почернели лица от клоните на една киселица. Телата бяха съблечени до голо и между зъбите на всеки беше тикната киселица. Рани нямаше никой, явно се бяха предали. Силният глиган беше кипнал от яд и се закле люто да отмъсти на всеки, който дръзва да убива войни като прасета с окалчета. Може да са били разбойници, отвърна сир Давен, щом Джайм му го разказа. Или не, още се навъртат банди северняци наоколо, а и тези лордове на три зъбеца може да са сгънали коляно, но според мен сърцата им още са вълчи. Джайм хвърли поглед към двамата си скуайери, които се мутаеха край мангала и се преструваха, че не слушат. Луис Пайпер и Гарет Пич бяха синове на речни лордове. Бяха започнали да му допадат и щеше да му е противно, ако се наложеше да ги даде на Сирилин. Въжетата намекват за Дондарион според мен. Твоят господар на мълнията не е единственият, който може да връзва клуб. Не ме карай да почвам за лорд Берик. Той е ту тук, ту там, навсякъде, но щом пратиш хора след него, се стъпя като лятна руса. Речните лордове му помагат, изобщо не се съмнявам в това. Проклет лорд, вярвай ми. Един ден чуеш, че е умрял, на другия ти разправят, че не може да бъде убит. Сир давено стави чашата си. Съгледвачите ми съобщават за огньове нощен по високите места. Смятат, че са сигнални огньове. Все едно сме опасани с кръг от наблюдатели, а и в селата се виждат огньове. Някакъв нов бог старе. Торос е с Дондарион, дебелият мирски жрец, дето пиеше с Робърт. Златната му ръка лежеше на масата. Джаймия е докосна, загледан в блясъка и на светлината на въглените. Ще се справим с Дондарион, ако се наложи, но първо е черната риба. Би трябвало да разбира, че каузата му е безнадежна. Опитали се да преговаряш с него. Сир Риман се опита. Отиде до портите на замъка Полупиян и се разфуча, взе да си пезакани. Черната риба се появи на бойниците, колкото да каже, че няма да хаби чисти думи по мръсни хора. И заби една стрела в задника на коня му. Животното се вдигна на задните си крака, Фрей падна в калта. А аз само дето не се попиках от смях. Ако аз бях в замъка, щях да пратя стрелата в лъжливото гърло на Риман. Ще си сложа на гърленик – като преговарям с тях, отвърна Джайм, скрива усмивка. Смятам да му предложа щедри условия. Ако успееше да приключи с тази обсада, без кръвопролитие, нямаше да се каже, че е вдигнал оръжие срещу думата ли. Можеш да опиташ, братовчет, но се съмнявам, че думите ще ни донесат победа. Трябва да штурмуваме. До неотдавна Джайм безспорно щеше да настоява за същото. Знаеше, че не може да стои тук две години, и да чака черната риба да се предаде от глад. Каквото и да направим, трябва да е бързо. Мястото ми е в кралски черток, при краля. Знам, не се съмнявам, че сестра ти има нужда от тебе. Тя защо отпрати Кеван? Мислех, че ще го направи ръка. Той не прие. Не беше сляп като мен. Кеван трябваше да е гарантът на Запада. Или ти. Не, че не съм благодарен за честа, нали? Но Чичо ни е два пъти по-голям от мен има опит в командването. Надявам се да разбира, че не съм молил за това. Разбира. Церсей как е? Красива както винаги? Лъчезарна. Сприхава. Златна. Фалшива като шутовско злато. Предната нощ бе сънувал, че я заварва да се чука с лунното момче. Беше убил шута и беше пръснал зъбите на сестра си с златната си ръка, точно както Грегър Клегейн бе направил с горката пия. В сънищата си Джайм винаги имаше две ръце. Едната бе от злато, но си действаше също като другата. Колкото по-скоро приключим сречен пат, толкова по-скоро ще мога да се върна до Церсей. А какво щеше да прави след това, представа си нямаше. Поговори още час с братовчет си, преди гарантът на Запада да реши да си тръгне. След като си отиде, Джайм нахлузи златната си ръка, заметна се с кафявия плащ и излезе да обиколи между палатките. В интерес на истината, харесваше му този живот. Сред войниците се чувстваше по-уютно, отколкото в кралския двор. А и хората му като че ли също се чувстваха уютно с него. Край един огън, трима, стрелци му предложиха парче от заека, който бяха хванали. При друг един млад, рицар го попита за съвет, коя е най-добрата защита срещу бойния чук. Край реката погледа как две перачки се бутаха в плитчините, яхнали раменете на двама войници. Момичетата бяха полупияни и полуголи, смееха се и се дърпаха за навитите на метала, окуражавани от десетина зепачи. Джайм заложи медна звезда за русата, яхнала рав сладура и загуби, след като двамата цопнаха в тръстиките. Отвъд реката виеха вълци, а вятърът задуха силно през върбалаците и клоните се заизвиваха и зашепнаха. Завари Сири Лин Пейн, седнал пред палатката си, точеше с бруса големия си меч. Хайде! каза му Джайм, и немият рицар стана и се усмихна. Забавлява го това. Доставя му удоволствие да ме унизява всяка нощ. Сигурно щеше да му е още по-приятно да ме убие. Харесваше му да си вярва, че възвръща формата си, но подобрението вървеше бавно и не без цена. Под стоманата, вълната и кожата Джайм Ланистър беше целият в дръскотини и синини. Щом подкараха конете си извън лагера, един от постовете ги спря. Джайм го потупа по рамото с златната си ръка. Стой буден. Наоколо дебнат вълци. Върнаха се назад по червената вилка до развалините на изгорялото село, които бяха подминали след обеда и заиграха среднощния си танц между почернели камъни и стари студени въглени. За малко Джайм надделя. Може би наистина старото му майстроство се връщаше, позволи си да си помисли за миг. Може би тази нощ бе ред на Пейн да си легне на кървавен и с синини. Асир Илин, все едно, чу мислите му, парира лениво поредния удар на Джайм и подхвана контраатака, с която го изтласка към реката, и бутушът му се подхлъзна в калта. Озова се на колене, мечът на Пейн бе опрян в гърлото му, а неговият бе изхвърчал някъде в тръстиките. Под лунната светлина белезите по лицето на Пейн бяха големи като кратери. Той издаде отново грачещия звук, който можеше да мине за смях и прокара меча нагоре по гърлото на Джайм, докато върхът не спря между устните му. Едва тогава отстъпи и прибра стоманата в ножницата. По-добре щях да се справя, ако бях предизвикал Раф, сладура, скурва на гърба ми, помисли Джайм, докато забърсваше кълта от златната си ръка. Искаше му се да го откъсне това проклето нещо и да го хвърли в реката. За нищо не ставаше, а и лявата му ръка не беше много по-добра. Сирилин се беше върнал при конете. Джайм се изправи на крака. Добре поне, че те са ми два. Последният ден от пътуването им беше студен и ветровит. Вятърът чумеше сред клоните на голата кафява гора и огъваше ниско тръстиките по червената вилка. Макар и загърнат в зимната вълна на Кралската гвардия, Джайм усещаше зъбите му. Зърнаха речен пат чак късно след обеда. Извисяваше се на тесния нос, където се събираха повален камък и червената вилка. Замъкът на Тъли приличаше на огромен каменен кораб с нос, обърнат по течението на реката. Стените му от пясъчник бяха плувнали в червено-златиста светлина, и му се стори по-голям и здрав, отколкото го помнеше. Костели в Орех, няма да се струши лесно, помисли си мрачно: Джайм. Не се ли вслушаше черната риба, нямаше да му остане избор, освен да наруши клетвата си пред Кейтлин Старк. Клетвата му пред краля беше с предимство. Баражът през реката и трите големи лагера на обсаждащата армия се оказаха точно както ги бе описал братовчет му. Лагерът на Сир Риман Фрей беше на север от повален камък, най-големият и най-безредният. Над шатрите се издигаше голяма сива бесилка, висока като требошет. На нея стоеше самотна фигура, свъжена шията. Едмур Тъли помисли Джайм и го жегна жал. Да го карат да стои там ден след ден, с клуб на врата, по-добре да му отсекат главата и да се свърши. Под бесилката се виждаше безредно гъмжило от шатри и лагерни огньове. Лордчетата на Фрей и техните рицари бяха вдигнали павилионите си удобно нагоре по течението, далече от клозетните изкупи. Надолу бяха пръстени колиби, фургони и волски коли. Сир Риман не иска момчетата му да се отекчат, дава им курви, бой с петли и лов на глигани заговори Сир Давен. Дори им е довел проклет певец. Лелени ни доведе Уат, бялата усмивка представи си, тъй, че и трябваше да има певец. Не можем ли просто да завирим реката и да издавим цялата им пасмина, братовчет? Джайм виждаше стрелците между заберите на стените на замъка. Над тях се вееха знамената на дома Тали, непокорната сребърна пастърва на червено синьо поле. Но знамето на най-високата кула беше друго. Дълъг бял штандарт, извезан с вълчището на Старк. Първия път, когато видях речен пат, бях с зелен като лятна трева. Старият съмнар Крейгхол ме прати да отнеса писмо, кълнеше се, че не можело да се повери на Гарван. Лорд Хостер ме задържа две седмици, докато обмисляше отговора си и ме слагаше на всяко ядене да сядам до дъщеря му Лиза. Нищо чудно, че облече бялото. На твое място. И аз щях да го направя. О, Лиза изобщо не беше толкова страшна тогава. Честно казано, беше хубаво момиче, нежна, с тръпчинки и дълга кестенява коса, но много плаха, свързан език и сонзи досаден кикот. Нямаше го плама на Церсей. По-голямата и сестра изглеждаше по-интересна, макар че Кейтлин я бяха обещали на някакво северняшко момче, наследника на Зимен Хребет. Но на онази възраст никое момиче не можеше да заинтригува Джайм толкова, колкото прочутият брат на Хостър. Прославил се с битката с кралете на деветте петака при стъпалата. На масата изоставяше горката Лиза и молеше настойчиво Бриндън тали да му разправя за Мели с чудовищния и за Абаносовия принц. Сир Бриндън тогава беше по-млад, отколкото съм аз сега. А аз бях по-млад от пек. Най-близкият брод през червена вилка се падаше над замъка. За да стигнат лагера на Сир Давен, трябваше да минат през стана на Емон Фрей, покрай павилионите на речните лордове, сгънали коляно и върнали се в кралския мир. Джайм забеляза знамената на Личестър и Ванс, на Рулт и Гудбрук, жълъдите на дома Малък Брод и танцуващата девица на лорд Пайпер, но го притесниха знамената, които не видя. Сребърният орел на Малистър не се виждаше никакъв, нито червеният кон на Бракън, върбата на Ригърс, или виещите се змии на пич. Макар всички да бяха подновили васалството си пред железния трон, никой от тях не бе дошъл за обсадата. Джайм знаеше, че бракан се бият в черния лес, което оправдаваше отсъствието им. Но другите, новите ни приятели, не са никакви приятели. Верността им не стига по-дълбоко от кожите им. Речен пат трябваше да се вземе скоро. Колкото повече се протакаше обсадата, повече непокорници щеше да насърчи, като Титус Черния лес. На брода Сир Кенос, кайски на дорога на Херок. Това би трябвало да изкара черната риба на бойниците. Сир Хюго и Сир Дермот поведоха през реката пред Джайм, конете зашляпаха в калната ръждиво кафява вода, зад тях се развя белият штандарт на кралската гвардия и еленът и лъвът на крал Томен. Колоната пое плътно зад тях. Лагерът на Ланистър кънтеше от дървени чукове. Строяха поредната обсадна кула. Други две стояха готови, наполовина покрити с сурова конска кожа. Между тях се беше изпънал грамаден овен на колела. Дървен ствол с втвърден твърден с връх, увиснал на вериги под дървен покрив. Братовчет ми явно не е седял с кръстени ръце. Къде да вдигнем шатрата ви, милорд? Попита пек. Ей там, на онова възвишение. Посочи с златната си ръка, макар и да не беше много пригодна за целта. Обоза там, вразите. там ще използваме нужниците, които братовчет ми е бил така добър да ни изкопае. Сира дам, огледайте постовете ни и си отваряйте очите за всяка слабост. Джайм не очакваше атака, но и случилото се в шепнещия лес не беше очаквал. Да свикам ли белките за военен съвет? Попита Давен. Не преди да говоря с черната риба. Джайм махна с ръка на Джон Бетли безбрадия. Развей мирно знаме и отнеси съобщение в замъка. Уведоми сир Бриндан Тали, че желая да поговоря с него, утре призори. Ще ида до края на рова и ще се срещна с него на подвижния му мост. Пек го погледна с тревога. Милорд, но стрелците може да... Няма. Джайм слезе от коня. Вдигнете ми шатрата и развейте знамената ми. И да видим кой ще дойде ти чешком и колко бързо. Не чака дълго. Пия се за суети с мангала. Пек отида да й помогне. Напоследък Джайм често заспиваше с пъшкането им, докато се чукаха в един ъгъл на шатрата. Докато Гарет развързваше каишките на набедрениците му, платнището рязко се отвори. А, ето те и тебе най-сетне, прогърмя гласът на Леля му. Запълваше целия вход, а мъжът и Фрей надничаше зад нея. Крайно време беше, няма ли да гушнеш старата си дебела лелка, разпери широко ръце и нищо не му остана, освен да я прегърне. Джена Ланистър на младини си беше пишна жена, Курсажът и вечно заплашваше да се пръсне. А сега беше четвъртита. Лицето й бе широко и гладко, шията, дебел розов стълб, гърдите, изполински. Имаше плът колкото за двама като съпруга й. джайми я прегърна прилежно и изчака да го ощипе по ухото. Щипеше го по ухото, откакто се помнеше. Но този път се въздържа. Само млясна две мокри целувки по бузите му. Съжалявам за загубата ти. Поръчах да ми направят нова ръка, от злато, Показа я. Много хубаво. И златен баща ли ще ти направят? Гласът ти стана рязък. Под загуба имах предвид Тивин. Мъж като Тивин Ланистър се ражда веднъж на хиляда години. Заяви съпруга ти. Мъжът на Лейди Джена беше изнервен човек с неспокойни треперещи ръце. Сигурно имаше 60 на кила, мокър и сризница. Беше като тръстика облечена във вълна, почти без брадичка. Недостатък, от който издадената ябълка на гърлото му изглеждаше още по-нелепа. Половината му коса беше окапала преди да навърти 30. Сега беше на 60 и му бяха останали само няколко повехнали кичура. Странни приказки стигат до ушите ни, заговори лейди Джена, след като Джайм освободи пия и скуаерите си. Една жена не знае на какво да вярва. Може ли да е истина, че Тирио не убил Тивин? Или е клевета, пусната от сестра ти? Самата истина тежестта на златната му ръка почваше да го дразни. Засуети се с каишките около китката си. Син да вдигне ръка на баща си. Чудовищно, заговори си Ремон. Днешните времена са тъмни за Вестерос. Боя се за всички ни, след като си отиде лорд Тивин. Ти се боеше за всички ни и докато беше жив. Джена намести огромния си задник на походното столче и той изпръщя тревожно. Кажи ни за нашия син, племеннико. Как умря Клеос, той развърза и последната каишка и остави ръката на масата. Нападнаха ни разбойници. Сир Клеос ги разпръсна, но му струваше живота. Лъжата излезе лесно от устата му. Видя, че ги задоволи. Момчето имаше кораж, винаги съм го казвал. Беше си му в кръвта. На устните на сир Емон изби розова слюнка от горчивеца, който обичаше да дъвче. Костите му трябва да се пренесат под скалата в залата на героите, заяви Лейди Джена – къде е погребан? Никъде. Кървавите глумци съблякоха трупа му и оставиха плътта му за пир на враните. До един поток излага Джайм. Като свърши тази война, ще намеря мястото и ще го върна у дома. Кости като кости. В последно време едва ли нещо друго можеше да се намери по-лесно. Тази война си Ремон се окашля и ябълката на гърлото му заподскача. Сигурно си видял обсадните машини. Овни, требушети, кули. Не става така, Джайм. Давен иска да ми срине стените, да ми разбие портите. Говори за горящ катран, да подпали замъка. Моя замък. Бръкна в единия си ръкав, извади свитък и го тикна в лицето на Джайм. Имам декрета, подписан от краля, от Томен, Виш с кралския печат, Елена и Лъва. Аз съм законният владетел наречен пад и няма да позволя да го превърнат в димяща руина. О, ямахни тая глупост! Сопна се жена му. Докато черната риба седи в речен пат, можеш да си избършеш задника с тази хартия, толкова работа ни върши. Макар да беше Фрей от 50 години, Лейди Джена до голяма степен си оставаше ланистър. Доста голяма степен. Джайм ще ти даде замъка. Спор няма, отвърна лорд Емон. Сир Джайм, вярата на лорд, баща ви в мен, беше съвсем оправдана, ще се уверите. Смятам да бъда твърд, но честен с новите си васали. Блекут и Бракън, Джейсън Малистър, Ванс и Пайпер ще се уверят, че имат справедлив владетел в лицето на Емон Фрей. Баща ми също да. Той е господарят на бродовете, но аз съм господарят на речен пат. Дългът на сина е да се подчинява на баща си. Вярно, но един знаменосец трябва да се подчинява на владетеля си. Богове мили, вие не сте над него сир. Прочетете си свитъка дава ви се речен пат с земите и приходите му. Нищо повече. Петир Белиш е върховният владетел на Тризабеца. Речен пат ще е подчинен на властта на Харанхъл. Това никак не се хареса на лорд Емон. Харанхъл е развалина, обладана от духове и прокълната, възрази той. А Белиш, жалък ли хвар, не е истински лорд, родословието му. Ако това уреждане не ви харесва, идете в кралски черток, и се разберете с милата ми сестра. Церсей щеше да схруска Емон Фрей и да си изчисти зъбите с костите му, не се съмняваше. Стига да не е прекалено заета да се чука с узмунд черно котле. Няма нужда да безпокоим нейно величество с тази глупост. И сумтя, Лейди Джена, ем, защо не излезеш да подишаш малко въздух? Да подишам. Или да се изпикаеш едно хубаво, ако предпочиташ. Двамата с племенника ми трябва да обсъдим някои семейни работи. Лорд. Емон се изчерви. Добре, навън е топло. Ще изчакам отвън, милейди. Сир, негово благородие си нави пергамента, поклони се в дървено на Джайм и се изниза от шатрата. Трудно беше човек да не изпита презрение към Емон Фрей. Беше пристигнал на 14-та си година в замъка на Кастърли, за да се ожени за 7 годишна лавица. Тирион често подхвърляше, че лорд Тивин му е дал нервен стомах за сватбен дар. Джена също имаше пръст в това. Джайм помнеше не един пир, в който Емон чопляше на мусено храната си, докато жена му си правеше непристойни шеги с всеки рицар, който седеше до нея, и разговорът им се накъсваше от буен смях. Даде на Фрей четири сина, разбира се. Тя поне казва, че са негови. Никой в скалата на Кастърли нямаше кораж да намекне, че не е така. Най-малко сир Емон. Щом Емон излезе, лейди жена му завъртя очи. Мъжът ми господар какво си мислеше баща ти, да го прави лорд, наречен Пат? Предполагам, че е мислил за синовете ви. И аз мисля за тях. Отем ще излезе жалък лорд. Тай може да е по-добре, ако има ум в главата да се учи от майка си, не от баща си. Завъртя очи из шатрата. Намира ли ти се вино? Джайм намери бутилка и, и наля с лявата ръка. Защо сте тук, милейди? Трябваше да си останете в скалата на Кастърли, докато свърши боят. М само като чу, че е лорд, трябваше веднага да дойде да си вземе замъка. Лейди Джена отпи и изтри уста с ръкава си. Баща ти трябваше да ни даде дари. Клео се ожени за една от дъщерите на Орача, ако помниш. Скърбящата му вдовица е гневна, че синовете й няма да получат земите на лорд баща й. Ами портата е дари само по майчина линия. Снаха ми Джейн и Елеля, сестра на Лейди Мария. По-малката сестра, напомни и Джайм. А тай ще получи речен пат. По-голяма награда от Дари. Отровна награда. Домът Дари е свършил по мъжка линия. Домът Тали не е. Онзи тапак Сир Риман слага клуб на шията на Едмур, но няма да го обеси. А на Рослин Фрей пастърва и расте в корема. Внуците ми няма да са в безопасност, фречен пат, докато има и един жив наследник на Тали. Джайм знаеше, че е права. Но ако Рослин роди момиче, може да се ожени за тай, стига старият лорд Уолдър да се съгласи. Да, мислила съм за това, но едно момче е също толкова възможно и малката му пишка може да обърка нещата. А ако Сир Бриндън преживее обсадата, може да е склонен да си иска речен пат. Или в името на младия Робърт Арин. Джайм помнеше малкия Робърт от кралски черток. На 4 години още сучеше от гърдата на майка си. Арин няма да доживее да остави потомство. А и защо на владетеля на Орлово гнездо ще му трябва речен пат? защо на човек с гърне злато му трябва още едно. Хората са очни. Тивин трябваше да даде речен пат на Кеван, а дари, на Ем. Щях да му го кажа, ако си беше направил труда да ме попита, но кога баща ти се е съветвал с някой друг, освен с Кеван? Въздъхна дълбоко. Не виня Кеван за това, че иска по-безопасно място за сина си, забележи. Познавам го достатъчно добре. Какво иска Кеван и какво иска Лансел, изглежда, са различни неща разказа и за решението на Лансел да се откаже от жена, земи и титла, за да се бие за святата вяра. Ако още искате дари, напишете на Церсей и си изложете каузата. Лейди Джена махна пренебрежително с чашата в ръка. Не, този кон избяга от двора. Ем си е набил в острата глава, че ще управлява речните земи. А Лансел? Мисля, че това трябваше да го видим отдалече. Живот в бран на Върховния Септон не е много по-различен от живот, Отдаден на краля, в края на краищата. Боя се, че Кевън ще е бесен. Толкова бесен, колкото беше тивин, когато на теб ти се завъртя в главата да облечеш бялото. Кеван поне си има Мартин за наследник. Може да го ожени за амипортата на мястото на Лансел. Седемте да ни спасят дано. Леля му отрони въздишка. Като стана дума за седемте, защо Церсей разрешава вярата отново да се въоръжи? Джайм свира мене. Сигурен съм, че си има причини. Причини. Лейди Джена изруга грубо. Дано само да са основателни причините й. Мечовете и звездите притесняваха дори търгариените. Завоевателя дори е стъпвал на пръсти с вярата, за да не му се опълчат. А когато Егон умрял и лордовете се вдигнали срещу синовете му, двата ордена са били в ядрото на бунта. Повечето набожни лордове ги подкрепили, а и мнозина от простолюдието. Крал Мегор накрая се принудил да плаща за тях плащал по златен дракон за главата на всеки непокорен син на война и по сребърен елен за череп на беден брат, доколкото помни историята. Хиляди били избити, но още толкова върлували из кралството, докато железният трон не убил Мегор и крал, Джейрис не се съгласил да даде опрощение на всички, които оставят мечовете си. Забравил съм го повечето, призна Джайм. И ти, както и сестра ти, отпи отново от виното си. Вярно ли е, че Тивин се е усмихвал на погребалния лафет? Гниеше на лафета. От това устата му се изкриви. Само това, обяснението му като че ли я натъжи. Казват, че Тивин никога не се усмихвал, но се усмихваше, когато се ожени за майка ви и когато Ерис го направи своя ръка. Когато Търбек Хол се нахвърли на Лейди Елин, коварната кучка, Тик твърдеше, че и тогава се усмихвал. И се усмихваше на раждането ви, Джайм, с очите си го видях. Ти и Церсей, розовички и прекрасни, еднакви като две зърна грах в котлето. Е, освен между краката. А какви дробове имахте? Чуйте, Ревани. Джайм се ухили. Още малко и ще ми кажеш колко обичал да се смее. Не, Тивин мразеше смеха. Твърде много хора беше чувал да се смеят на дядови. Джена се намръщи. Уверявам те този шутовски фарс, наречен обсада, никак нямаше да го развесели. Как смяташ да го приключиш, след като вече си тук? Договаряне с черната риба. Няма да стане. Мисля да му предложа добри условия. За условията трябва доверие. Фрей избиха гости под покрива си, а ти, не искам да те обидя, скъпи, но все пак уби един крал, когато се беше заклел да браниш. И ще убия и черната риба, ако не се подчини. Тонът му прозвуча по-грубо, отколкото искаше но не беше в настроение да търпи да му хвърлят в лицето Ерис Търгариен. Как, се зика Сили, може да съм стара и дебела, но нямам извара между ушите. Джайм. Нито черната риба. Празните закани няма да го сплашат. Ти какво би ме посъветвала? Леля му свира мене. Еми иска да отсекат главата на Едмор. Виж, за това може и да е прав. Сир Риман стана за посмешище с тая е негова игра на Бесенка. Трябва да покажеш на Сир Бриндън, че заплахите ти имат зъби. Убийството на Едмур може да втвърди решимостта му. На Бриндан черната риба никога не му е липсвала решимост. Хостърта ли щеше да ти го каже? Лейди Джена допи виното си. Не съм толкова нахална да ти казвам как да водиш война. Зная си мястото, за разлика от сестра ти. Вярно ли е, че Церсей е изгорила червената цитадела? Само кулата на ръката. Джена завъртя очи. Щеше да е по-добре да я остави на мира и да изгори своята ръка. Харис Суифт, ако някой изобщо си заслужава герба, това е Сир Харис. И Джилс Розби седемте да ни спасят дано, мислех, че е умрял преди години. Мерио Едър, баща ти наричаше дядо му смехуркото, да ти кажа. Твърдеше, че единственото, за което Мерио Едър го бивало, било да се кикоти на кралските остроумия. Церсея е взела в съвета си и някакво копеле и едно котле в кралската гвардия. Оставила е вярата да се въоръжава и бръвушите да си търсят заемите из цял Вестерос. Всичко това нямаше да се случи, ако имаше малко здрав разум да направи чичот и кралска ръка. Сир Кеван отказа поста. И той каза така. Не каза защо. Много неща не каза. Не иска да ги каже. Лейди Джена направи кисела гримаса. Кеван винаги е правил каквото го помолят. Не му е присъщо да обръща гръб на дълга. Надушвам, че тук нещо не е наред. Каза, че бил уморен. Той знае, беше казала Церсей, докато стояха над трупа на баща си. Знае за нас. Уморен. Леля му кривна усни. Е, сигурно е прав. Тежко беше за Кеван, цял живот да живее в сянката на Тивин. Тежко беше за всичките ми братя. Сянката, която хвърляше Тивин, беше дълга и черна, и всеки от тях трябваше с борба да си намери малко слънце. Тигет се опитваше да се докаже сам. Но така и не можеше да се мери с баща ти, и с годините това все повече го ядосваше. Герион пускаше шеги, по-добре да се присмееш на играта, отколкото да играеш и да загубиш. Но Кеван много рано видя как стоят нещата и си намери мястото до баща ти. А ти? Попита Джайм. Играта не беше за момичета. Аз бях скъпата принцеса на баща ми и на Тивин също, докато не го разочаровах. Брат ми така и не се научи да харесва вкуса на разочарованието. Надигна се тромаво. Е, казах това, за което дойдох, няма да ти губя повече времето. Направи каквото щеше да направи ти вин. Ти обичаше ли го? Неволно изтърси Джайм. Леля му го изгледа странно. Бях на седем, когато Уолдър Фрей убеди ми лорд баща ми да даде ръката ми на Ем. На втория му син, не беше дори наследникът му. Баща ми беше трети син, самият той а по-малките деца жадуват да получат одобрението на по-големите. Фрей беше доловил слабостта му и баща ми се съгласи, за да му угоди. Годежът ми беше обявен на един пир, в присъствието на половината запад. Елин Тарбек се смя и червения лъв излезе разгневен от залата. Останалите си седнаха на езиците. Само Тивин посмя да заговори срещу годежа. Десет годишно момче, татко пребледня като кобилско мляко – а Уолдър Фрей се тресеше. Тя се усмихна. Как бих могла да не го обичам след всичко това? Не искам да кажа, че съм одобрявала всичко, което правеше, или че много ми харесваше компанията на мъжа, в който се превърна, но всяко момиченце има нужда от по-голям брат, който да го закриля. Тивин беше голям още като малък, въздъхна. Сега кой ще ни закриля? Джаймия е целуна по бузата. Той остави син. Остави и да, Всъщност, от това най-ме е страх. Странна забележка. Защо трябва да те е страх? Джайм, отвърна тя и го дръпна за ухото. Миличкият ми, знам те от бебенце на гърдата на Джоана. Усмихваш се като Герион и се биеш като тик, а и малко от Кеван има от тебе, иначе нямаше да носиш този плащ. Но Тирион е синът на Тивин, не ти, каза го веднъж в лицето на баща ти, и той не пожела да ми проговори половин година. Мъжете сте такива ужасни глупци, дори тези, които се раждат веднъж на хиляда години. Котка от каналите. Събуди се преди да е изгряло слънцето, в стаичката под стрехите, която делеше с дъщерите на бруско. Винаги се будеше първа, топло и уютно беше под завивките с и брея. Чуваше лекия им дъх. Размърда се, седна и заопипва с ходилата си за чехлите. Брея измърмори сънено и се обърна. Кет настръхна от студа на сивите каменни стени и бързо се облече в тъмното. Докато си навличаше туниката, Талея отвори очи и я помоли. Кет, миличка, подай ми дрехите. Беше мършаво момиче само кожа и кости и все се оплакваше, че е студено. Кети подаде дрехите и Талея се напъха в тях под топлите одеяла. После двете издърпаха по-голямата и сестра от леглото. Тя, още сънена, сипеше люти закани докато слязат по дървената стълба от стаичката под стряхата, Бруско и синовете му вече бяха в лодката в малкия канал зад къщата. Бруско, както всяка сутрин, излая на момичетата да се разбързат. Синовете му помогнаха на Талея и Брея да се качат в лодката. Задачата на Кет бе да ги отвърже от кола, да хвърли въжето на Брея и да избута лодката навътре с обутия си в бутуш крак. Синовете на Бруско се наведоха над веслата. Кет затича и прескочи разширяващата си ивица между Кея и палубата. След това нямаше нищо за правене, освен да се прозява, докато Бруско и синовете му ги тласкаха напред в предутринния сумрак през объркващата плетеница от малки канали. Денят като че ли щеше да е рядко хубав, свеж, чист и ясен. Браво спознаваше само три вида време. Мъглата беше лошо, дъждът още по-лошо, а най-лош беше студения дъжд. Ала понякога идваше утро, в което зората изгряваше розова и синя, а въздухът бе остър и солен. Тези дни Кет най-много обичаше. Щом стигнаха широкия и прав воден път на дългия канал, завиха на юг към Рибния пазар. Кет седеше с кръстила крака, мъчеше се да надвие прозявката и се мъчеше да си спомни подробности от съня си. Пак сънувах, че съм вълк. Най-добре си спомняше миризмите, дървета и пръст, братята и от глутницата миризмите на кон и на сърна и на човек, всяка различна от другите, и острата, лютива миризма на страх, винаги една и съща. В някои нощи вълчите сънища бяха толкова живи, че можеше да чуе воя на братята си дори след като се събудеше, а веднъж Брея я увери, че ръмжала на сън и се мятала под завивките. Помисли, че е някаква глупава лъжа, но Талея го потвърди. Не бива да сънувам вълчи сънища, каза си сега съм котка, не съм вълк, аз съм кет от каналите. Вълчите сънища бяха на Аря от дома Старк, ала колкото и да се мъчеше, не можеше да се отърве от Аря. Все едно дали спеше под храма или в стайчката под стряхата с дъщерите на Бруско, вълчите сънища продължаваха да я обладават нощем, а понякога и други сънища. Вълчите сънища бяха хубавите. Във вълчите сънища тя беше бърза и силна, Гонеше плячката си и глутницата тичаше по петите й. Другия сън мразеше, онзи, в който имаше два крака вместо четири. В него винаги търсеше майка си, препъваше се и залиташе сред пуста земя от кал, кръв и огън. Винаги валеше дъжд в онзи сън и тя чуваше писъците на майка си, но едно чудовище с кучешка глава не я пускаше да я спаси. В онзи сън тя винаги плачеше, като оплашено малко момиченце. Котките никога не плачат казваше си. Вълците също. Това е просто един глупав сън. Лодката на Бруско се понесе под зелените медни куполи на двореца на истината и високите четвъртити кули на престейните и антарионите, преди да мине под огромните сиви арки на сладководната река към квартала, известен като Тинестото градче, където сградите бяха по-малки и не толкова величествени. По-късно през деня каналът щеше да е задръстен от гондоли и баржи, но в предутринния мрак водният път беше почти само за тях. Бруско обичаше да стига до рибния пазар, точно когато титанът заревеше, за да възвести появата на слънцето. Звукът прокантяваше над лагуната, приглушен от разстоянието, но достатъчно силен, за да разбуди спящия град. Бруско връзваше лодката до рибния пазар, който вече гъмжеше от продавачки на херинга и на треска, събирачи на стриди и миди, домакини готвачи, слугини и моряци от търговските галери, всички се пазаряха шумно и оглеждаха сутрешния улов. Бруско минаваше от лодка на лодка, оглеждаше миди и раци и от време на време почукваше с пръчката си съндък или штайга. Тази казваше – да, чук-чук. И този тук чук – чук-чук. Не, този не. Тук – чук. Не беше много по приказките. Талея казваше, че баща им бил стиснат с думите толкова, колкото и с парите. Стриди, миди, раци, рапани, едри, скариди понякога. Бруско ги изкупуваше според това, какво изглеждаше най-добро всеки ден. На тях се падаше да отнесат съндъците и штайгите, които почукваше, на лодката. Бруско го болеше гръбът и не можеше да вдига нищо по-тежко от половница кафяв ел. Кет бе цялата в мириса на сол и риба, но толкова беше свикнала с тази миризма, че вече дори не я усешаше. Нямаше нищо против работата. Когато мускулите я заболяваха от вдигането или гърбът и се схванеше от тежината на някой съндък, си казваше, че става по-силна. Щом натоваряха всичко, тръгваха назад по дългия канал. Брея и Талея сядаха отпред и си шепнеха. Кет знаеше, че си говорят за момчето на Брея, онова дето тя караше да се качва на покрива, за да се срещнат, след като баща й заспеше. Научавай по три нови неща, преди да идваш при нас. Беше заповядал на Кет, милият човек, преди да я прати в града. Тя винаги научаваше. Понякога не беше повече от три нови думи на бравошката реч. Понякога се връщаше с моряшки приказки за странни и удивителни неща, случили се по широкия свят отвъд островите на Бравос, за войни и за дъждове от жаби и за излюпени дракони понякога научаваше три нови шеги или три нови гатанки, или хитрини от този или онзи занаят, а понякога научаваше тайни. Бравос беше град, създаден за тайни, град на мъгли, на маски и на неща, казвани шепнешком. Самото му съществуване бе останало в тайна цяло столетие, както бе научило момичето. Местоположението му бе останало скрито за тройно повече време. Девете свободни града са дъщерите на някогаш на Валирия. Беше я учил милият човек. Но браво се незаконното дете избягало от дома. Ние сме народ от мелези, синове на роби, на курви и на кръци. Предците ни са дошли от половин стотина земи, за да намерят убежище тук, да се спасят от господарите на дракони, които ги поробили. И десетки богове са дошли с тях. Но има един бог, който е общ за всички. Онзи с многото лица и с много имена, каза милият човек. В Кохор, той е черният козел, в Юай тая е лъвът на нощта, в Вестерос е странникът. Всички хора трябва да му се поклонят накрая, все едно дали почитат седмината или господаря на светлината, или майката луна, или отдавения бог, или великия пастир. Цялото човечество е негово, иначе някъде по света щеше да има народ, който живее вечно. Знаеш ли за народ, който живее вечно? Не, отвърна тя. Всички хора трябва да умрат. Винаги заварваше милия човек да я чака, щом се върнеше крадешком при храма на хълмчето в нощта, когато луната станеше черна. Знаеш ли нещо, което не знаеше, когато ни остави? Винаги я питаше той. Знам какво слага Беко слепия в лютивия сос за стридите, отвръщаше тя. Знам, че глумците в синия фенер ще играят господаря с ужасното лице, а глумците от кораба смятат да им отвърнат с седем пияни гребци. Знам, че продавачът на книги Лото Лорнел спи в къщата на търговския капитан Моредо, престейн всеки път, когато доблестният капитан е на път и се маха, щом Виксен се върне. Добре е, че знаеш тези неща. А коя си ти? Никоя. Лъжеш. Ти си кет от каналите, знам го много добре. Иди и спи, дете. Утре ще трябва да служиш. Всички хора трябва да служат и го правеше три дни на всеки тридесет. Докато луната беше черна, тя беше Никоя, слуга на Бога с многото лица, в роба от черно и бяло. Пристъпваше до милия човек в уханния мрак и носеше железния си фенер. Умиваше мъртвите, прибираше дрехите им и броеше монетите им. В някои дни все още помагаше на готвачката ума, режеше големите бели гъби и вадеше коста на рибите. Ала само докато луната беше черна. През останалото време беше сираче с охлузени бутуши, прекалено големи за ходилата й, и с упърпано кафяво на метало викаше «Миди, раци, стриди» и тикаше количката си из пристана на Рагман. Тази нощ луната щеше да е черна. Предната бе само едно тънко резенче. Знаеш ли нещо, което не знаеше, когато ни остави? Щеше да я попита милият човек, що ме видеше знам, че дъщерята на Бруско Брея се среща с едно момче на покрива, щом баща и заспи. Помисли си. Брея се оставя да я опипва, казва Талея, макар да е само плъх от покривите. А нали уж всички плъхове от покривите са кръцци. Но това беше само едното нещо. На Кети трябваха още две. Не се притесняваше. Долу при корабите винаги имаше да се научат нови неща. Щом се прибраха, Кет помогна на синовете на Бруско да разтоварят лодката. Бруско и дъщерите му разделиха купеното на три колички и подредиха раците, мидите и стридите на пластове върху пресни водорасли. «Върнете се, като продадете всичко», каза Бруско на момичетата, както правеше всяка сутрин, и те тръгнаха да си хвалят стоката. Брея щеше да откара количката си на пурпурния пристан, да продава на бравошките моряци, хвърлили котва там. Талея щеше да опита по уличките по край лунното езеро или да продава между храмовете на острова на боговете. Кет се запъти към пристана на Рагман, както правеше 9 дни от всеки 10. Само на бе позволено да използват Пурпурния пристан от удавения град и двореца на морския господар. Корабите на градовете по Сестрими и от останалата част на широкия свят трябваше да използват Пристана на Рагман, по-бедно, грубо и мръсно пристанище от Пурпурния. Беше и по-шумно моряците и търговците се тълпяха по кейовете и уличките му, омесени с слуги и кратци. Кет го обичаше повече от всяко друго място в Бравос. Харесваше и шумът, и странните миризми, и да вижда какви кораби са дошли с вечерния прилив и кои са си заминали. И моряците й харесваха. Буйните тироши с кънтящите гласове и боядисаните мустаци. Светлокосите лисенци, които все се опитваха да смъкнат цената ниските трътлести космати моряци от пристана на Ибен, с ругатните, които ръмжаха с ниските си дрезгави гласове. Любимците й бяха от летните острови, с гладките тъмни кожи, като тиково дърво. Носеха плащове от пера, с червено, зелено и жълто, а високите мачти и белите платна на лебедовите им кораби бяха великолепни. И Вестероши имаше понякога гребци и моряци от Геми от Староград, търговски галери от Даскандейл. Кралски черток и града на Гларуса, геми и седри толовища, натоварени с вино от арбор. Кет знаеше бравошките думи за миди, раци и стриди, но по пристана на Рагман хваляше на висок глас стоката си и на търговската реч, грубовата гмеш от думи и фрази от десетки различни езици, придружени с знаци и жестове, повечето обидни. Тях Кет най-много обичаше. Всеки, който и досъдеше, щеше да види кукиш – или пък да чуе, че го описват като магарешки хуй или като камилска путка. Може да не съм виждала камила, казваше им, но познавам камилска путка, само като ми замирише. Понякога, много рядко, това можеше да е доса някого, но стигнеше ли се до това, тя си имаше тънкия нож. Пазеше си го много остър, а и знаеше как да борави с него. Рого червения й беше показал един следобед на щастливия пристан, докато чакаше Лана да се освободи. Научи я как да го крие в ръкава си и да го хлъзга бързо навън, що ми потрябва. И как да среже кесия толкова гладко и бързо, че монетите да се изсипят, преди собственикът им да усети липсата. Беше добре да се знае в това и милият човек се съгласи. Особено нощем, когато се развихреха уличните разбойници и плъховете от покривите. Кети приятели си беше намерила по кейовете. Хамали и глумци, въжари и кърпачи на платна, кръчмари, продавачи на ел, хлебари и просяци и курви. Купуваха си от нея миди и стриди, разправяха и верни неща за бравос и лъжи за своя живот и се смееха как говори, щом се опиташе да им заговори на бравошки. Никога не си позволяваше това да я притесни. Само им показваше кукиш и им казваше на всички, че са камилски путки. А те почваха да реват от смях. Гилоро Дотария научи на 50 песни – а брат Могилемо и показа най-добрите места за лов на змьорки. Глумците от кораба и показаха стойката на героя и я научиха на речи от песента за Роин, двете жени на завоевателя и похотливата дама на търговеца. Куил, дребният мъж с тъжните очи, който измисляше всички мръсни фарсове за кораба, предложи да я научи как да целува като жена, но Таганаро го фрасна с една треска в лицето и сложи край на това. Косомо Факира я научи на хитрини, с ловка ръка. Той можеше да гълта мишки и да ги вади от ушите й. Магия е, казваше й. Не е, отвръщаше Кет. Мишката беше в ръкава ти през цялото време. Видях я как мърдаше. Миди, раци, стриди бяха вълшебните думи на Кет и като всички вълшебни думи можеха да я отведат почти навсякъде. Качвала се беше на кораби от Лис и Староград, и от пристана на Ибен и беше продавала стриди на самата палуба. В някои дни подкарваше количката си по край кулите на могъщите да предложи сварени миди на стражите при портите им. Веднъж се качи да си продава улова на стъпалата на двореца на истината, а когато друг продавач се опита да я прогони, му обърна количката и стридите му се разпиляха по калдарама. Митничари си купуваха от нея и веслари от удавения град, чието хлътнали куполи и кули надничаха над зелените води на лагуната. Веднъж, когато Брея се задържа в леглото, заради лунната си кръв, Кет подкара количката си из пурпурния пристан да продава раци и стриди на гребците от баржата за удоволствие на морския господар, покрита от носа до кърмата с усмихнати лица. В други дни тръгваше по край сладководната река до лунното езеро. Продаваше на надути улични разбойници, натруфени в пастроцветен сатен, и на тъмничари и юстициари в наметала в убито кафяво и сиво. Но винаги се връщаше в пристана на Рагман. Миди, раци, стриди, викаше момичето и буташе количката си покрай кейовете. Рапани, омари, скариди. По петите й, привлечено от гласа й, се помъкваше мръсна оранжева котка. Понататък се появяваше втора, тъжно проскубано сиво същество с овиснала опашка. Котките обичаха миризмата на кет в някои дни след нея се проточваше цяла дозина, до зале слънце. От време на време момичето им хвърляше по някоя стрида и гледаше да види коя ще я отмъкне и ще се изниже. Най-големите котараци рядко печелеха, беше забелязала. Най-често наградата се падаше на някое по-дребно, по-бързо животно, слабо, зло и гладно. Като мен, казваше си, любимецът ти беше един стар проскубан котарак с дъвка на ухо, който и напомняше за друга една котка, която беше гонила около червената цитадела. Не, онова беше друго момиче, не съм аз. Два от корабите, които вчера бяха тук, ги нямаше забеляза кет. Затова пък на кейовете имаше нови пет. Малка търговска гемия, наречена наглата маймунка, огромен китоловен кораб от Ибен, който вонеше на катран, кръв и китова мас. Два разнебитени са да от Пентос, и една дълга зелена галера от Стар Волантис. Кет спираше под всеки мостик и викаше високо: Миди, раци, стриди. Веднъж на търговския говор и още веднъж на общата реч на Вестерус. Един на китоловеца я изруга толкова гръмко, че подплаши котките, а един от пентошките гребци я попита колко иска за мидата между краката си, но при другите кораби извади повече късмет. Моряк от зелената галера изгълта шепа стриди и разказа как капитана им го убили лисенски пирати, като се опитали да вземат кораба им на абордаж при каменните стъпала. Сан беше кучият му син с сина на старицата и големия му Валериан. Разминани се, ама за малко, наглата маймунка се оказа от града на Гларуса с екипаж от Вестерос и се зарадваха, че ще могат да си поговорят с някого на общата реч. Един попита как момиче от кралски черток се е докарало да продава миди по пристаните на Бравос – тъй че и се наложи да си разкаже версията. Тук ще сме четири дни и четири дълги нощи, рече друг. Къде може да си намери малко забавление човек? Глумците в кораба дават седем пияни гребци, каза им Кет, а в мръсното мазе, при портите на удавения град, има боевена змиорки. Или пък ако искате, можете да идете до лунното езеро, там катилите се дуелират нощем. Това добре, отвърна друг моряк но нашия туат всъщност иска жена. Най-добрите курви са на щастливия пристан, където е вързан корабът на глумците. Показа им посоката. Някои пристанишни курви бяха зли. А дошлите за първи път по море така и не знаеха кои са, та да се пазят. Най-лоша беше с Врони. Всички разправяха, че била ограбила и убила много мъже. После бутала труповете им в каналите за храна на змиорките. Пияната дъщеря беше мила, докато е трезвена, но не и след като удари повече вино. А краставата Джейни всъщност беше мъж. Питайте за Мери. Истинското й име е Мералин, но всички й викат Мери. Мери купуваше дозина стриди всеки път, щом Кет минеше край бърдака и си ги делеше с другите момичета. Всички казваха, че има добро сърце и най-големите цици в цял бравос. Обичаше да се хвали самата Мери. Момичетата и също бяха мили бета ни свенливката и моряшката жена, еднооката юна, дето можеше да ти предскаже бъдещето по капка кръв, сладката мъничка Лана, че даже и Асадора, жената от Ибен с мустаците. Можеше и да не са красиви, но бяха добри с нея. Всички хамали ходят в щастлив пристан, увери кет мъжете от наглата маймунка. Момчетата разтоварват корабите, а моите момичета разтоварват младоците, дето плават на тях, така казва Мери а чаровните мадами, за които пеят певците, попита най-младата маймунка, червенокосо момче е с лунички, едва ли беше на повече от 16. Наистина ли са толкова хубави? Къде мога да си намеря някой от тях? Другите моряци го изгледаха и се разсмяха. Седем ада, хлапе, каза един. Капитанът сигурно ще може да си вземе куртизанка, но само ако продаде скапания си кораб. Такви спички са за лордове, не за простаци, как нас, Куртизанките на Бравос бяха прочути по целия свят. Певци ги възпяваха, златари и бижутери ги обсипваха с дарове. За им се молеха за високата чест да им подарят изделията си, търговци плащаха щедро, за да бъде някоя с тях на балове, на пиршества и представления на глумци, а градските катили се избиваха в тяхно име. Докато буташе количката си покрай каналите, Кет понякога зърваше някоя от тях понесла се по водата на баржата си на път за среща с любовник. Всяка кортизанка си имаше лична баржа и слуги, които да я закарат на среща. Поетесата винаги беше с книга в ръка. Лунна сянка се обличаше само в бяло и сребърно. А Мерлинг, кралицата, никога не можеше да я види човек без нейните русалки. Четири млади девици, едва щора с цъфтели, държаха шлейфа на роклята й и оправяха прическата й. Всяка кортизанка беше от хубава по-хубава. Дори заболената дама беше красива, макар че само онзи, когато приемеше за любовник, можеше да й види лицето. Веднъж продадох сърцевидни миди на една кортизанка. Похвали се кет на моряците. Повикаме, докато излизаше от баржата. Бруско изрично й беше обяснил никога да не заговаря кортизанка, освен ако тя първа не я заговори, но жената й се беше усмихнала й, и плати в сребро, 10 пъти над цената на мидите. А тя коя беше? Кралицата на мидите, а? Черната перла, отвърна Кет. Мери твърдеше, че черната перла била най-прочутата кортизанка от всички. Драконово потекло и матая, каза й. Първата черна перла била пиратска кралица. Един вестерошки принц я взел за любовница и направил дъщеря, която пораснала и станала кортизанка. Нейната дъщеря я наследила в занаята – и нейната след нея, докато стигнеш до тази. Какво ти каза тя, Кет? Каза, ще взема три сърцевидни миди и имаш ли някакъв пикантен сос, Маничко? А ти какво й рече? Рекох и не, милейди, и не ме наричай Маничко. Казвам се Кет. Трябва да взимам сос. Беко предлага сос и продава три пъти повече стриди от бруско. Каза за черната перла и на милия човек. Истинското й име е Белегере Одерис, каза му. Беше едно от трите нови неща, които бе научила. Така е, отвърна тихо жрецът. Майка й беше Белонара, но първата черна перла също е била Белегере. Кето обаче знаеше, че на мъжете от наглата маймунка хич няма да им пука, какво е било името на майката на кортизанката. Тъй, че ги попита за вести от седемте кралства и за войната. Война ли? И смя се един. Каква война? Никаква война няма. В Гларуса няма, рече друг. Нито в долината. Малкото лорд, че ни опази от нея, както и майка му преди. Както и майка му преди. Владетелката на долината беше сестра на майка й. Лейди Лиза да не е умряла, довърши вместо нея луничевото момче, чиято глава беше пълна с кортизанки. Да, убия личният ти певец. О, въобще не ме интересува кет от каналите никога не е имала леля. Никога. Подкара количката и колелото за подскача по калдерама. Стриди, раци и миди, викаше. Стриди, раци и миди. Повечето раци продаде на хамалите, които разтоварваха голямата гемия с вино от арбор, а другите на мъжете, дето поправяха мирската търговска галера, разбита от бурите. По-надолу по, по кейовете се натъкна на Таганаро, опрял гръб на един пилон до касо Краля на тюлените. Той си купи няколко миди, а Касо изджавка и се остави да му стисне плавника. Идваш да работиш при мен, кет, подканята Ганаро, докато изсмукваше мидите от черупките. Търсеше си нов ортак, откакто пияната дъщеря на мушка с ножа си ръката на малкия нарбо. Давам ти повече от бруско, а и няма да миришеш като риба. Касо ми харесва миризмата, отвърна тя. Кралят на тюлените джафна, като в съгласие. Ръката на Нарбо не е ли по-добре? Три пръста не се свиват. Оплака се Таганаро, докато нагъваше мидите. Каква полза от джепчия? Като не може да си свива пръстите, Нарбо беше добър с джобовете. Не толкова с курвите. Мери казва същото. Кет се натъжи. Малкия Нарбо и харесваше, нищо, че беше крадец. Какво ще прави? Щял да хване греблото, вика. Смята, че два пръста ще стигат за това, а морският господар винаги търси гребци. Викам му, нърбо, не дей. Онова море е по-студено от девица и по-жестоко от курва. По-добре си отрежи ръката и проси. Касо знае, че съм прав. Нали, Касо? Тюленът изджавка и Кет се усмихна. Хвърли му една мида, преди да си тръгне. Денят беше почти на свършване. Кет стигна до щастливия пристан, от другата страна на уличката, където бе закотвен корабът. Някои от глумците седяха горе на мостика, подаваха си мях вино от ръка на ръка, но като видяха количката на Кет, слязоха да си вземат стриди. Тя ги попита как им е тръгнало с седемте пияни гребци. Джос на мръщения поклати глава, с най-после хвана Алакво да спи с Сбиха се с глумски мечове и двамата ни оставиха. Тая нощ май ще сме само петима пияни гребци. Бройката с гребците ще гледаме да я покрием с пиянството заяви Мирмело. Аз поне вече ставам за тая работа. Малкият нърбо иска да стане гребец, каза им Кет. Ако го вземете, ставате шестима. Ти по-добре иди при Мери, отвърна и Джос. Знаеш колко се вкисва, като остане без стридите си. Но когато се шмугна в бърдака, Кет завари Мери да седи в госната, стиснала очи и заслушана в свирнята на Дарион с лютнята. Ина също беше там, заплиташе хубавата златна коса на лана. Пак глупава любовна песен. Лана винаги молеше певеца да свири глупава любовна песен. Беше най-младата от курвите, само на 14. Мери искаше за нея тройно повече, отколкото за другите момичета. Ядоса се, като видя Дарион. Въртеше нагло очи към Лана, докато пръстите му шареха по струните на лютнята. Курвите го наричаха черния певец, но в него вече едва ли имаше нещо черно. С парите, които му носеше пеенето, враната се беше превърнала в пълн. Днес се беше натруфил в плюшено пурпурно на метало, общито с катерича кожа, риза на бели и люлякови ивици и пъстри бричове като на градски катил. Но и копринено на метало си имаше и друго, от тъмно-червено кадифе, общито с златоткан плат. Единственото черно по него бяха бутушите. Кет го беше чувала да казва на Лана, че всичко друго черно го хвърлил в един канал. Писна ми от черното, беше казал. Той е мъж на нощния страж. Помисли тя, докато Дарион пееше за някаква глупава дама, която се хвърлила от една глупава кула, защото умрял глупавият и принц. Дамата е трябвало да убие онези, които са го убили, а певецът трябва да е навала. Когато Дарион се появи в щастлив пристан, Аря за малко не го помоли да я отведе със себе си на източен страж, но го чу да казва на Бетани, че никога няма да се върне. Корави легла, солена треска и безкрайни стражи. Това е валът, беше казал, пък и в източен страж няма такива красавици като тебе. Как изобщо мога да те оставя? Същото го беше казал и на Лана, чула беше Кет, и на една от другите курви при котетата, че даже и на славейчето в нощта, когато свири в къщата на седемте лампи. Жалко, че не бях тук в нощта, когато дебелият го е ударил. Курвите на Мери още се смееха за това. Ина разправяше, че дебелото момче се изчервявало всеки път, щом го докоснела, но когато почнала белята, се наложило Мери да заповяда да го измъкнат навън и да го хвърлят в канала. Кеттък му мислеше за дебелото момче и как го беше спасила от теро и орбело, когато до нея се появи моряшката жена. Хубава песен пее, тихо промълви тя на общата реч на Вестерус. Боговете го обичат, за да му дадат такъв глас, а и толкова красиво лице красив е на лице и е мръсен на сърце. Помисли Аря, ала не го каза. Дарион веднъж се беше оженил за моряшката жена. Тя лягаше само с мъже, които се оженят за нея. В щастлив пристан понякога имаше три-четири сватби за една нощ. Често ритуалите ги извършваше охиленият и вечно пиян червен жрец Езелино. Иначе го правеше Юстас, някогашен септон от септата отвъд морето. Ако нито жрецът, нито септонът не се окажеха под ръка, една от курвите изтичваше до кораба и довеждаше някой глумец. Мери все твърдеше, че глумците били по-добри жреци от истинските, особено мирмело. Сватбите бяха шумни и весели, с много пиене. Всеки път, щом Кет се случеше да мине от тук с количката, моряшката жена настояваше новият и жених да си купи стриди, че да се втвърди за консумирането на брака. И се смееше, но според Кет – и нещо тъжно имаше у нея. Другите курви казваха, че моряшката жена посетила острова на боговете по времето, когато цветът и разцъфтял, и познавала всички богове, които живеят там, даже и тези, които Браавос е забравил. Казваха, че отишла да се помоли за първия си съпруг, истинския си съпруг, който се изгубил в морето, когато била момиче, не по-голямо от лана. Мисли си, че ако намери подходящия бог, може би той ще и прати ветровете, и, те като духнат, ще й върнат любимия, каза еднооката Ина, която я познаваше от най-дълго. Но аз се моля, това никога да не стане. Любимият ти е мъртъв, в кръвта и го вкусвам. Ако изобщо и го върнат, ще е труп. Песента на Дарион най-сетне свършваше. Щом последните ноти заглъхнаха, лана въздъхна, а певецът остави лютнята си на страна и я придърпа в скута си. Тък му почваше да я е гаделичка, когато Кет подвикна. Има стриди, ако иска някой. А Мери се ококори и викна. Давай ги тук, момиче. Ина. Я донеси хляб и оцет. Когато Кет си тръгна от щастливия пристан, с пълна кесийка с монети и празна количка, със засъхнала сол и водорасли на дъното, издутото червено слънце бе надвиснало в небето на тредицата мачти. Дарион също си тръгна. Обещал тази вечер да пее в хана зелената змиорка – каза и щом закрачиха заедно. Всеки път, когато свиря в змиорката, си тръгвам с сребърник, похвали и се. Понякога идват и капитани, и корабовладелци. Минаха по едно мостче и продължиха по кривата улица. Сенките се удължаваха. Скоро и в пурпурния ще свиря, а после и в двореца на морския господар, продължи Дарион. Празната количка на аря трополеше по калдарама, свиреше и тя нейната си музика. До вчера ядях херинга с корветата, но само година, още и ще седя с кортизанки и ще ми поднасят императорски омар. Какво стана с брат ти? Попита Кет. Дебелия. Намери ли си кораб за Староград? Каза, че трябвало да отплава с Лейди Ушанора. Всички трябваше да заминем. Казах насам да оставим стареца, но той е дебел глупак, не искаше и да чуе. Последният слънчев лъч грейна в косата му. Е, вече е късно. Точно така, каза Аря, щом влязоха в притъмнялата задна уличка. Когато се прибра в къщата на Бруско, над малкия канал се сбираше гъста вечерна мъгла. Кет отиде при Бруско в кантората и тупна кесийката на масата пред него. После тупна и бутушите. Бруско потупа кесийката. Добре. А това какво е? Бутуши. Хубави бутуши рядко се намират, каза Бруско. Но тези са много малки за краката ми. Вдигна единия и го огледа примижал. Тази нощ луната ще е черна. Напомни му тя. Ами отивай да се молиш. Бруско избута бутушите на страна и изсипа монетите да ги преброи. Валар Дохерис. Валар Морголис. Помисли Аря. Магла е обгърна от всякъде, щом закрачи по улиците на Бравос. Малко трепереше, когато бутна вратата от язово дърво и влезе в къщата на черното и бялото. Тази вечер горяха само няколко свещи, мигаха като паднали звезди. Всички богове бяха като странници в тъмното. Слезе в подземията, развърза на металото на кет, смъкна кафявата, цялата фрибешки люспириза на кет, изрита въгъла оклепаните с сол, обуща на кет, свлече долните дрехи на кет и се окъпа в лимонена вода да отмия самата миризма на котката от каналите. Когато стана от коритото, в сапунена пяна, изтъркана до розово, изполепнала по бузите кафява коса, Кет вече я нямаше. Облече чисти роби, обу меки платнени чехли и застъпва тихичко към кухнята да помоли ума за малко храна. Жреците и послушниците вече се бяха нахранили, но готвачката й беше запазила парче хубава пържена треска и малко настъргана жълта ряпа. Тя ги изгълта, измиси чинията, а после отиде да помогне на бездомничето с правенето на отварите. Работата й беше най-вече да носи това онова да се катери по стълбите и да търси билките и листата, които трябваха на бездомничето. Сладкият сън е най-нежната от отровите, каза и бездомничето, докато стриваше една от тях с чукалото в хаванчето. Няколко зранца забавят разтоптяно сърце и карат човек да се чувства спокоен и силен. Една щипка ще ти даде дълбок нощен сън без кошмари. Три щипки ще направят този сън да не свърши. Вкусът е много сладък, затова най-добре се използва в сладкиши и вино, подсладено смет. Виж, сладостта може да се помирише. Даде да и да смръкне, а после я прати по стълбите да намери една червена стъкленица. Тази отрова е по-жестока, но без вкус и мирис, затова се скрива по-лесно. Сълзите на лис я наричат. Разтворена в вино или вода разяжда червата и корема на човек и убива като болест. Помириши, Аря подуши и не усети нищо бездомничето остави сълзите на страна и отвори каменен съд с дебели стени. Тази паста е подправена с кръв на базилиск. Придава апетитен мирис на печеното месо, но изедеш ли го, причинява ужасна лудост на хора и на животни. Мишка лъв ще нападне, щом вкуси кръв на базилиск. Аря прехапа усна. На кучета ще подейства ли? На всяко животно с топла кръв. Бездомничето я зашлеви. Тя вдигна ръка към страната си, по-скоро изненадана, отколкото защото я заболя. Защо ме удари? Ария от дома Старк е тази, дето си хапе устната, когато мисли. Ти, Ария от дома Старк ли си? Аз съм никоя. Беше се я досала. А ти коя си? Не очакваше бездомничето да отвърне. Ала тя го направи. Родих се единственото дете на един древен дом, наследничка на благородния ми баща. Майка ми умряла, нямам спомен за нея. Когато станах на 6, татко се ожени пак. Новата му жена се държеше добре с мен, докато не роди своя дъщеря. Тогава и се прииска да умра, за да може нейната кръв да наследи богатството на баща ми. Трябваше да потърси благоволението на многоликия бог, но не можеше да понесе жертвата, която щеше да и поиска. Затова реши да ме отрови сама. Отровата ме направи такава, каквато ме виждаш сега, но не умрях. Когато лечителите от къщата на червените ръце казаха на баща ми какво е направила, той дойде тук и направи жертва, предложи цялото си богатство и мен. Онзи с многото лица чу молитвата. Доведоха ме да служа в храма, а жената на баща ми получи дара му. Ария я изгледа напрегнато. Това е истина ли е? Има истина в него. Но и лъжи също. Има неистина и има преувеличение. Беше наблюдавала внимателно лицето на бездомничето, докато и разказваше историята си, но то не издаде нищо. Многоликият бог е взел две трети от богатството на баща ти. Не всичкото. Точно така. Това беше преувеличението ми. Аря се охили, усети, че се хили и се щипна по бузата. Управлявай лицето си, каза си. Усмивката е мой слуга, ще идва, когато аз заповядам. Коя част беше лъжата? Никоя. Излъгах за лъжата. Нима? Или лъжеш сега? Но преди бездомничето да успее да отвърне, Милият човек пристъпи усмихнат в стаята. Върнала си се при нас. Луната е черна. Да. Кои нови три неща научи, дето не знаеше когато ни напусна последния път? Знам трисет нови неща. Едва не отвърна тя. Три пръста на малкия нарбу не се свиват. Решил е да става гребец. Добре е да се знае това. Какво друго? Тя превъртя в главата си последния ден. Коенс и Алакво са се били и не могат да играят, но мисля, че пак ще почнат. Мислиш ли? Или знаеш? Само мисля. Длъжна бе да признае, макар да беше сигурна. Глумците трябваше да ядат като всички, ако Енс и Алакво не бяха достатъчно добри за синия фенер. Точно така, рече милият човек. А третото нещо, този път не се поколеба. Дарион е мъртъв. Черният певец, дето, спеше в щастлив пристан. Всъщност е дезертьор от нощния страж. Някой му е срязал гърлото и го е бутнал в канала, но са запазили бутушите му. Добри бутуши трудно се намират. Точно така. Помъчи се да запази лицето си гладко. Кой може да е направил това чудя се? Ария от дума Старк. Гледаше очите му, устата, мускулите на челюста. Онова, момиче ли? Мислех, че е напуснал Бравос. Ти коя си? Никоя. Лъжеш той се обърна към бездомничето. Гърлото ми е пресъхнало. Бъди така добра и донеси чаша вино за мен и топло мляко за нашата приятелка Аря, която се върна при нас така неочаквано. Аря много се беше чудила какво ще й отвърне милият човек, щом му каже за Дарион. Може би щеше да се ядоса, или пък щеше да се зарадва, че е дала на певеца дара на многоликия бог. Този разговор го беше превъртяла в ума си поне сто пъти, като глумец на представление. Но така и не бе помислила за топло мляко. Що млякото дойде, Аря го изпи. Беше малко загоряло и нагарчаше. «Сега иди си, ледни, дете», каза милият човек. «Утре трябва да служиш». Тази нощ тя отново сънува, че е вълк, но беше различно от другите сънища. В този сън си нямаше глутница. Бродеше сама, скачаше от покрив на покрив, стъпваше безшумно по край брега на някакъв канал, и се прокрадваше като сянка в мъглата. Когато на се събуди, беше сляпа. Самуел. Канеленият вятър беше кораб, лебед от град високи дървета на летните острови, където мъжете бяха черни, жените, разпътни и боговете бяха странни. На борда нямаше септон, който да поведе за упокойните молитви, тъй, че задачата се падна на Самуел Тарли, някъде край обжарения от слънцето южен бряг на Дорн. Само облече черното, за да изрече думите, макар след обедът да беше топъл, душен и почти безветрен. Той беше добър човек. Започна. Но още щом произнесе думите, разбра, че са грешни. Не. Той беше велик човек. Майстър на цитаделата, сверига и заклет, заклет брат на нощния страж, винаги верен. Когато се родил, го нарекли на един герой, загинал много млад. Но макар да живя дълго-дълго, собственият му живот бе не по-малко героичен. Нямаше по-мъдър, по-добър и по-мил човек от него. На вала десетки лорд, командири са идвали и са си отивали през годините на службата му, но той винаги си оставаше там, за да им дава съвета си. Съветвал е и крале. Самият той е могъл да стане крал, но когато му предложили короната, казал, че трябва да я дадат на по-младия му брат. Колцина биха направили това, само сети сълзите, бликнали в очите му и разбра, че няма да може да продължи. Той беше от кръвта на дракона, ала огънят му вече изтля. Беше Емон Търгариен. И стражът му вече свърши. И стражът му вече свърши. Промълви Джили след него, полюшваше бебето в ръцете си. Коджамо повтори думите на общата реч на Вестерус, а после и на лятната реч за Ксондо, за баща й и за останалите от събралия се на палубата екипаж. Сам наведе глава и заплака, хлиповете му бяха така силни и разкъсващи, че цялото му тяло затрепери. Джили пристъпи до него и го остави да поплаче на рамото й. В нейните очи също блестяха сълзи. Въздухът беше влажен, горещ и мъртво спокоен. Канеленият вятър се носеше на дрейф, сред тъмно синьо море, далече от всякаква суша. Черен сам каза добри думи, промалвик Сондо. Сега пием за него в живот. Извика нещо на лятната реч, изтъркаляха на задната палуба буре с ром, и го отпушиха, та да могат всички да изпият по чаша в памет на стария, сляб дракон. Екипажът го беше познавал съвсем за малко, но обитателите на летните острови тачеха старите си и зачитаха мъртвите си. Сам никога не беше пил Ром. Течността беше странна и замайваше. Сладка от начало, но оставяше огнен привкус, който пареше на езика му. А беше уморен. Толкова уморен. Всеки мускул го болеше, дори и по места, където сам не беше мислил изобщо, че може да има мускули. Коленете му се бяха сковали, дланите му бяха покрити с нови мехури и парчета не зараснала кожа от спуканите стари. Но Ромът и тъгата, като че ли отмиха болешките му? Да можехме само да го откараме до староград, каза той на Джили, докато седяха на високия мостик и пиеха Ром. Лечителите на цитаделата са най-добрите в седемте кралства. Бях си въобразил, че... Надявах се, на Браавос по едно време изглеждаше възможно Емон да се възстанови. Разказът на Ксондо за драконите почти беше върнал стареца към живот. Дори си изяде яденото до последната хапка. Никой от нас така и не гледаше за момиче, каза. Та нали принц беше обещан, не принцеса. Регар, мислех си. Димът беше от пожара, който погълна летния дворец в деня на раждането му. Султа, сълзите пролени за мъртвите. Като млад той споделяше вярата ми, но после се убеди, че пророчеството ще изпълни синът му, защото в нощта, в която бе зачена е гон над кралски черток, се видя комета, а Регар беше сигурен, че кървавата звезда трябва да е комета. Какви глупци бяхме да се мислим за толкова мъдри. Грешката се промъкна от превода. Драконите не са нито мъжки, нито женски. Барт прозря тази истина, че са то едното, Тут другото променливи като пламъка. Езикът ни беше подвел всички от хиляда години. Денери се избраницата родена сред сол и дим. Драконите го доказват. Само това, че говореше за нея, сякаш му вливаше сила. Трябва да ида при нея. Трябва с 10 години поне да бях по-млад. Старецът до толкова се беше изпълнил с решимост, че дори се качи без помощ на кораба, след като сам уреди превоза им. Вече беше дал на ксон до меча си с ножницата, да възмезди Едрия моряк заради плаща от пера, който си развали, когато го спаси от удавене. Единствените ценни вещи, които им оставаха, бяха книгите, които беше взел от подземията на Черен замък. Само Нило се раздели и с тях. Бяха за цитаделата, отвърна, когато Ксондо го попита какво не е наред. Щом морякът преведе думите, капитанът се засмя. Кухоро, мо казва сивите мъже, пак ще си имат тези книги. Обясни му Ксондо. Само, че ще ги купят от Кухорумо. Майстерите дават добро сребро за книги, които нямат, а понякога и червено и жълто-злато. Капитанът поиска и веригата на Емон, но сам отказа. Обясни, че е голям срам за всеки майстер да го лишат от веригата му. Тази част Ксондо трябваше да я преведе три пъти, докато Кухорумо приеме. Когато най-сетне се спазариха, сам беше останал само с бутушите си, черното и долните дрехи, изчупения рок който Джон Сняк бе намерил в юмрука на първите. Нямах избор, каза си. Не можехме да останем в Бравос, а освен скражба и просия нямаше как да си платим превоза. Щеше да сметне тази цена за трижди по-ефтина. Стига само да можеха да заведат жив майстер Емон в Староград. Пътят им на юг обаче беше бурен и всяка буря отнемаше от силата и духа на стареца. При Пентос помоли да го изведат на палубата, за да може сам с думи да му обрисува града но от тогава повече не стана от капитанското легло. Скоро след това умът му отново взе да блуждае. Когато канеленият вятър подмина кървящата кула и влезе в пристанището на Тирош, Емон вече не говореше как ще се опита да намери кораб, който да го отведе на изток. Приказката му се върне към Староград и архимайстерите на цитаделата. Трябва да им го кажеш. Сам на архимайстерите. Трябва да ги накараш да разберат, мъжете, които бяха в цитаделата, докато аз бях там, са мъртви от 50 години. Другите изобщо не ме знаят. Писмата ми в Староград трябва да са ги чели като бълнувания на изкофял старец. Ти трябва да ги убедиш в това, в което аз не можах. Кажи им сам. Кажи им как е навала. Духовете и белите бродници. Студът. Ще им кажа, обеща сам. Ще добавя и своя глас към твоя, майстер. Двамата ще им кажем, двамата степ заедно. Не, отвърна старецът. Трябва да си ти, ти им кажи. Пророчеството, сънят на брат ми. Лейди Мелисандра погрешно е разчела знаците. Станис. Да, Станис има малко от кръвта на дракона. Братята му също. Рейл, момиченцето на Ек, покрай нея я имат. Майката на баща им. Тя ме наричаше Чичо Майстер като момиченце. Спомних си го и за това си позволих може би съм го искал. Всички се самозаблуждаваме, когато искаме да вярваме. Мелисандра най-вече, мисля, мечът е грешен, тя трябва да научи това. Светлина без топлина, празен блясък. Мечът е грешен, а лъжливата светлина може само да ни отведе по-дълбоко в мрака, сам. Денери се надеждата ни. Кажи го това на всички в цитаделата. Накарай ги да чуят. Трябва да й пратят майстър. Денерис трябва да бъде съветвана, учена, пазена. Задържах се всички тези години. Чаках, наблюдавах. А ето, че сега, когато изгрява денят, вече съм твърде стар. Аз умирам сам, от слепите му бели очи потекоха сълзи. Смъртта не би трябвало да плаши стар човек като мен, но ме плаши. Не е ли глупаво? Там, където съм, винаги е тъмно. Защо тогава трябва да се боя от мрака? Но ето, не преставам да се чудя какво ще последва, щом сетната топлина остави тялото ми. Дали ще пирувам вечно в златния палат на бащата, както казват септоните, ще си говорили ли отново сек, ще заваря ли Дерон цял и непокътнат и щастлив, ще чуя ли сестрите си как пеят на своите деца, ами ако излязат прави коневладелците, дали ще яздя вечно през нощното небе на огнен жребец. Или отново ще трябва да се върна в тази долина на скръп, кой може да каже наистина, кой е бил отвъд стената на смъртта? Та да види. Само духовете, а ние знаем как изглеждат те. Ние знаем. Нищо и нищичко не можеше да отвърне сам на това, но даде на стареца малкото утеха, на която бе способен. А после дойде Джили и му изпя песен, безсмислена песничка някаква. Беше я научил от друга жена на Крастър, но накара стареца да се усмихне и му помогна да заспи. Това беше един от последните му добри дни. От тогава старецът прекарваше повече време в сън, отколкото буден, свит на кълбо, под купчината кожи в капитанската каюта. Понякога мърмореше в съня си. Като се събудеше, викаше да му пратят сам, защото трябвало да му каже нещо. Но докато сам отидеше, най-често беше забравил какво е искал да му каже. А дори когато помнеше, приказките му бяха объркани. Говореше за сънища, без да назове сънувалия – или за стъклена свещ, която не може да се запали, и за яйца, които няма да се измътят. Казваше, че сфинксът е гатанката, не задаващият гатанката, каквото и да означаваше това. Молеше сам да му почете от книгата на Септон Барт, чието писания бяха изгорели още при управлението на Белор Блажение. Веднъж се събуди с плач. Дракона трябва да има три глави. Проплака. А аз съм твърде стар, за да съм едната. Трябва да съм с нея, да й показвам пътя, но тялото ми измени. Докато канеленият вятър се провираше през каменни стъпала, майстър Емон често забравяше името на сам. Понякога го взимаше за някой от мъртвите си братя. Много изнемощял беше за толкова дълго пътуване. Каза сам на джили горе на мостика, след като отпи отново от рома. Джон трябваше да го разбере. Емон беше на 102 години изобщо не трябваше да го праща по море. Ако си беше останал в черен замък, Сигурно щеше да поживее още десетина години. Или тя можеше да го изгори. Червената жена. Дори тук, на хиляда левги от Вала, Джили отбягваше да изрича името на Лейди Мелисандра. Искаше кралска кръв за огньовете си. Вал го знаеше. Лорд, сняг също. Затова ме накараха да отнеса бебето на Дала и да оставя моето на негово място. Майстер Емон заспа и не се събуди. Но ако беше останал, тя щеше да го изгори той пак ще изгори, помисли отчаяно сам. Само, че сега трябва да го направя аз. Търгариените винаги даваха мъртвите си на пламъците. Кухорумо не можеше да разреши погребал на клада на борда на канеления вятър, тъй, че тялото на Емон бе пъхнато в буре с ром от боровинки да се съхрани, докато корабът стигне в Староград. Нощта преди да умре ме попита, може ли да подържи бебето, продължи Джили. Беше ме страх, че може да го изпусне, но го държа здраво люшкаше го и му изтана ника песен, а момченцето надала посегна и го докосна по лицето. Както му дръпна устната, помислих, че може да го заболи, но старецът само се засмя. Погали сам по ръката. Можем да наречем малкия майстер, ако ти харесва. Като порасне достатъчно не сега. Можем. Майстер не е име. Можеш обаче да го наречеш Емон. Джили помисли. Дала го роди по време на битка, докато мечовете пееха около нея. Да, това трябва да е името му. Емон, родение в битка. Емон стоманена песен. Име, което и милорд, баща ми може да хареса. Име на воин. Та нали, момчето беше син на Манс Райдер и внук на Крастър. Нямаше в себе си страхливата кръв на сам. Да, наречи го така. Като стане на две, каза тя. Не преди това. Къде е момчето? Сети се да попита сам. С Рома и покрай скръпта, едва сега забеляза, че бебето не е с Джили при Коджа. Помолих я да го подържи малко. О, Коджа му беше дъщерята на капитана, по-висока от сам и тънка като копие, с черна гладка кожа като излъскан гагът. Командваше червените стрелци на кораба и упъваше двойно извит лък от златно сърце, с който можеше да изпрати стрела на 400 растега. Когато пиратите ги бяха нападнали в каменни стъпала, стрелите на Коджа убиха цяла дозина, докато всички стрели насам изпопадаха във водата. Единственото, което коджама обичаше повече от лъка си, бе да друса момченцето надала на коляното си и да му пее на лятната реч. Принцът на диваците беше станал любимец на всички жени в екипажа, а Джили като че ли бе готова да им го довери повече, отколкото на който и да било мъж. Много мило от нейна страна, отрони сам. И аз отначало се плашех от нея. Отвърна Джили. Беше толкова черна, а зъбите и толкова големи и бели, че се боях да не е някакъв звяр или чудовище, но не е. Добра е. Харесва ми. Знам. През повечето и живот единственият мъж, когато бе познавала, беше ужасяващият крастър. Останалото от света и беше женско. Мъжете я плашат, но жените – не. Това можеше да го разбере. В Черен хълм той също бе предпочитал компанията на момичета. Сестрите му бяха добри с него, и макар другите момичета понякога да му се подиграваха, жестоките думи се преглъщаха по-лесно от пердаха, който получаваше от другите момчета в замъка. Дори сега, на кораба, сам се чувстваше по-удобно с коджа Мо, отколкото с баща й. Макар, че това можеше да е, защото тя говореше общата реч, а той не, и теб те харесвам. Сам, прошепна Джили, и това питие ми харесва. Вкусът му е като огън. Да, питие за дракони чашите им бяха празни. Затова той отиде до бурето и ги напълни. Слънцето бе слязло ниско на запад, издуто три пъти повече от обичайната си големина. Ръждивата му светлина правеше лицето на Джили за червено и пламнало. Пиха по чаша за Коджамо, още по една за момчето на Дала и друга за момчето на Джили на Вала. После не им остана нищо, освен да пийнат по две за Емон от дома Търгариен. Дано бащата го съди справедливо. Сам подсмръкна когато свършиха и с майстер Емон, слънцето вече почти беше залязло. Само една дълга тънка червена реска още светеше на хоризонта, като рана отсеч през небето. Джили каза, че от пиенето корабът и се върти, тъй че сам ми помогна да слезе по стълбата до женския отсек при корабния нос. Точно до вратата на каютата беше окачен фенер и той си чукна главата на влизане. О, каза сам, а Джили, ударили се и я да видя. Наведе се и го целуна по устата. Без да го иска, само твърна на целувката й. Казах думите, помисли си той, но ръцете й ровеха в черните му дрехи, дърпаха връзките на бричовете му. Той се откъсна от целувката, колкото да каже, не можем, но Джили отвърна. Можем и покри отново устата му със своята. Канеленият вятър се въртеше около тях и той усети вкуса на рома на езика на Джили а после гърдите й бяха голи и сам ги докосваше. Казах думите. Отново си помисли, но едното изърно се провря между устните му. Беше розово и твърдо, а когато го смукна, млякото й напълни устата му, смеси се с вкуса на рома и той никога в живота си не беше вкусвал от нещо толкова чудесно, сладко и хубаво. Ако направя това, няма да съм с нищо по-добър от Дарион, помисли сам, но беше твърде хубаво, за да спре. И членът му изведнъж се показа навън, штръкна от бричовете му като дебела червена мачта. Толкова глупаво изглеждаше да стои така, че можеше да се разсмее. Но Джили го бутна върху нара си, надигна полите си около бедрата и стих стон се сниши върху него. А това беше още по-хубаво и от зърната й. Колко е мокра, помисли задъхан. Изобщо не знаех, че жените са толкова мокри там отдолу. Вече съм твоя жена прошепна тя, докато се хлъзгаше нагоре и надолу върху него. А сам изпъшка и помисли. Не, не, не можеш да си моя жена. Аз казах думите, казах думите. Но единственото, което успя да каже, беше да. После тя заспа в прегръдката му, отпуснала лице върху гърдите му. Сам също имаше нужда от сън, но беше толкова пиян с ром, с майчино мляко и с джили. Знаеше, че трябва да изпълзи и да се прибере в мъжката каюта но толкова му беше хубаво с нея, сгушена до него, че не можеше да мръдне. Влязоха други мъже и жени, и той ги чуваше как се целуват, смеят се и се любят. Народът на летните острови. Така оплакват мъртвите си. Отвръщат на смъртта с живот. Беше го прочел някъде, много отдавна. Зачуди се дали Джили го знае, дали Коджа Мо не е казала какво да направи. Вдиша мириса на косата й и се взря в люшкащия се над главата му фенер. Дори старицата вече не може да ме спаси от това. Най-доброто, което можеше да направи, бе да се измъкне и да скочи в морето. Ако се удавя, никой няма да научи, че съм се посрамил и съм нарушил клетвите си. А Джили ще си намери по-добър мъж. Някой, който няма да е дебел, страхливец като мен. Назаранта се събуди в хамака си в мъжката кабина от ревана ксондо. Вятър се вдига, ревеше морякът. Събуди и работи черен сам. Вятър се вдига това, което не му достигаше в речника, Ксондо го запълваше с гръмкия си глас. Сам се изтъркули от хамака си и тутък си съжали. Главата му щеше да се пръсне. Един мехур на ръката му се беше пукнал през нощта и му се повръщаше. Ксондо обаче не знаеше милост, тъй че насам не му оставаше нищо, освен да си навлече с усилие черното. Намери дрехите си на палубата под хамака, струпани на влажна купчина. Подуши ги да види колко са мръсни и вдиша миризмата на сол, на море и катран, на мокро платно и плесен, на плод, риба и ром от боровинки, на странни подправки и екзотични дървета, и замайващия главата букет от собствената му засъхнала пот. Но и миризмата на Джили беше там, чистият мирис на косата й и сладкият мирис на млякото й и това го накара с радост да ги облече. Виж, много беше готов да даде за топли и сухи чорапи. Някакви гъбички бяха започнали да растат между пръстите на краката му. Съндъкът с книги не се беше оказал достатъчен да плати превоза на четиримата от Бръвос до Староград. На канеленият вятър, обаче, не достигаше работна ръка, тъй че Кухоро Мо се бе съгласил да ги вземе. Стига да си платят с работа. Когато сам възрази, че майстер Емон е прекалено слаб – момченцето е бебе, а Джили се ужасява от морето, Ксондо само се разсмя. Черен сам е голям дебел мъж. Черен сам ще работи за четирима. Честно казано, сам беше толкова смотан в ръцете, че се съмняваше дали ще може да свърши работа и за един, но се постара. Търкаше палуби и ги лъскаше до блясък с камък, дърпаше котвени вериги, навиваше въже и ловеше плъхове, кърпеше скъсани платна, запушваше пробойни с горещ катран, от който му оставаха мехури, чистеше риба и кълцаше зеленчуци за готвача. Джили също се опитваше. Стакелажа беше по-добра от него, макар че от време на време гледката на толкова много вода все още я караше да стиска очи. Джили помисли сам. Какво да правя с Джили? Денят бе дълъг, горещ и лепкав, а пулсиращата му глава го направи още по-дълъг. Сам се зали с въжета, платна и други работи, които му възлагаше к сондо, и се стараеше да не поглежда към бурето с Ром, в което бяха натикали тялото на стария майстер Емон или към Джили. Точно сега не можеше да погледне в очите дивашкото момиче, не и след онова, което бяха направили предната нощ. Щом тя се качеше на палубата, той слизаше долу. Щом тя тръгнеше към носа, той се дърпаше към кърмата. Щом му се усмихнеше, той извръщаше глава и се чувстваше окаяно. Трябваше да скоча в морето, докато спеше, мислеше си. Винаги съм бил страхливец, но не бях и клетвопрестъпник до сега. Ако майстер Ремон не беше умрял, сам можеше да го попита какво да прави. Ако Джон Сняг беше на борда, или дори Пип, или Грен, можеше да се обърне към тях. Но сега имаше само Ксондо. Ксондо няма да разбере какво му казвам, а и да разбере. Ще ми каже пак да наеба момичето. Ебане беше първата дума на общата реч, която Ксондо бе научил и много я харесваше. Имаше късмет, че канеленият вятър бе толкова голям. На борда на черна птица Джили щеше да го спипа по всяко време. Кораби лебеди, така наричаха в седемте кралства големите съдове на летните острови, заради издутите им бели платна и заради статуите на носовете им, които често изобразяваха птици. Колкото и големи да бяха, яздеха по вълните с грация, с каквато никой друг кораб не можеше да се сравни. При хубав вятър, канеленият вятър можеше да надпревари всяка галера, макар да беше безпомощен при безветрие, но пък предлагаше много места, където да се скрие един страхливец. Към края на вахтата Ксондо го хвана за яката. Черен сам идва с Ксондо. Изръмжа му, повлече го след себе си по палубата и го тупна в краката на му. Далече, ниско на север, се виждаше тънка мъгла. Коджа посочи натам. Това е брегът на Дорн. Пясък, Камани и скорпиони, без хубаво място за котва на стотици левги. Можеш да доплуваш до там, ако искаш, и да продължиш пеш до Староград. Ще трябва да прекосиш пустинята, да изкачиш няколко планини и да преплуваш Торентайн. Или да идеш при Джили. Ти не разбираш. С нощи ние почетохте своя мъртъв и боговете, които са ви създали двамата. Ксондо направи същото. Аз гледах детето, иначе аз щях да съм с него. Всички вас, вестерошите ви е срам от любовта. Няма срамно в правенето на любов. Ако вашите септони казват, че има, вашите седем богове трябва да са демони. На островите не сме толкова глупави. Нашите богове са ни дали крака, с които да бягаме, носове, с които да миришем ръце, с които да пипаме и усещаме. Кой безумен Бог ще даде на човек очи и ще му каже да ги държи за винаги затворени. И никога да не види цялата красота на света, само някой бог-чудовище, демон на мрака. Коджа пъхна ръката си между краката на сам. Боговете и това са ти дали не случайно. За. Как беше думата ви на Вестерошки? Ебане, предложи услужливо ксондо. Да, за Ебане. За даване на удоволствие и за правене на деца. Нищо срамно няма в това. Сам се отдръпна от нея. Аз дадох клетва. Няма да взема жена и да създам деца. Казах думите. Тя знае какви думи си казал. В някои отношения е дете, но не е сляпа. Знае, че носиш черното и защо отиваш в Староград. Знае, че не може да те задържи. Искате само за още мъничко и толкова. Загубила е баща си и съпруга си, майка си и сестрите си, дома си, целия си свят. Единственото, което има, си ти и бебето. Тъй, че иди при нея или плувай. Сам погледна отчаяно към далечната мъгла знаеше, че никога няма да може да доплува до брега. Отиде при Джили. Онова, което направихме. Ако можех да те взема за жена, щях да предпочета тебе пред всяка принцеса или знатна девица, но не мога. Все още съм врана, казах думите Джили. Отидох с Джон в леса и казах думите пред дървото на сърцето. Дърветата ни гледат отгоре, прошепна Джили и изтри сълзите от лицето му. В горите те виждат всичко но тук няма дървета. Само вода сам, само вода. Церсей. Денят бе студен, сив и мокър. Цялата сутрин валя. А дори когато спря след обеда, облаците не се разсеяха. Слънце така и не видяха. Такова окаяно време се оказа достатъчно, за да обезкуражи дори малката кралица. Вместо да излезе за езда с нейните кокошки и антуража им от гвардейци и обожатели, прекара целият ден в девичия свод с квачките й, да слушат пеенето на синия бард. Денят не мина по-добре за самата Церсей, поне до вечерта, когато сивото небе взе да почернява и съобщиха, че сладката Церсей се е завърнала от морето с вечерния прилив и че Орейн водите е отвън и моли за аудиенция. Кралицата се разпореди да го пуснат веднага. Още щом влезе разбра, че и носи добри вести. Ваше Величество, заяви той с широка усмивка. Драконов камък е ваш. Великолепно, хвана го за ръцете и го целуна по бузите. Зная, че Томен също ще е доволен. Това означава, че ще можем да освободим флотата на лорд Редвин и да изтласкаме железните от щитовете. С всеки нов гарван новините от предела, като че ли ставаха все по-мрачни. Железнородените явно не се бяха задоволили с новоспечелените си каманаци. Връхлитаха със сила нагоре по Мандър и бяха стигнали дори до там да нападнат Арбор, и по-малките обкръжаващи го островчета. Редвин бяха задържали в родните си води само десетина бойни кораба и всички те бяха надвити, пленени или потопени. А вече имаше и съобщение, че онзи безумец, който се наричаше Юрон Вранско Око, изпраща дълги кораби, дори нагоре по шепнещия звук към Староград. Лорд Пакстър събираше провизии за пътуването си към дома, когато сладката Церсей отплава докладва лорд Води. Допускам, че ядрото на флотата му вече е в открито море, дано да имат попътен вятър и по-добро време от днешното. Кралицата отведе Води до скамейката при прозореца и го прикани да седне до нея. На Сир Лорас ли трябва да благодарим за този триумф? Усмивката му се стопи. Някой ще каже точно това, Ваше Величество. Някой погледна го озадачено. Не и вие. Не съм виждал по-храбър рицар от него, отвърна води. Но той превърна в касапница това, което можеше да е безкръвна победа. Загинаха хиляда мъже, или почти толкова повечето наши. И необикновени на мъже, ваше величество, а рицари и млади лордове от най-добрите и най-храбрите. А самият сир Лорас той ще е хиляда и първият ви. След битката го внесоха в замъка, но раните му са тежки. Загубил е толкова кръв, че майстерите няма да могат да го спасят. Ох, колко тъжно! Домен ще е с разбито сърце. Толкова се възхищаваше на нашия галантен рицар на цветята. Простолюдието също, отвърна адмиралът ти. Девици из цялото кралство ще ронят сълзи над виното си, когато Лорас умре. Кралицата знаеше, че е прав. Когато Сир Лора потегли, през скалната порта се бяха изсипали 3000 души градска тълпа и три четвърти от тях бяха жени. Гледката я беше изпълнила само с презрение. Искаше и се да им изкрещи, че са овце, да им каже, че единственото, което изобщо могат да се надяват да получат от Лора Стирел, е усмивка и цвете. Ал вместо това го беше обявила за най-храбрия рицар в Седемте кралства и се усмихна, когато Томен му поднесе обсипан с капоценни камъни меч, за да го носи в боя. Кралят дори го беше прегърнал, жест, който не влизаше в плановете на Церсей но вече беше все едно. Можеше да си позволи да е щедра. Лора Стирел умираше. Разкажи ми, заповяда Церсей. Искам да знам всичко от началото до края. Когато разказът му свърши, в стаята вече притъмняваше. Кралицата запали свещи и прати Доркас до кухните да им донесе хляб, сирене и варено телешко с хрян. Докато вечеряха, приканя Орейн отново да й разкаже, за да запомни точно всички подробности. Все пак не искам нашата скъпа Марджери да чуе тази вест от чужд човек. Ще й го разкажа лично. Ваше величество е толкова добра. Отвърна с усмивка води. Лукава усмивка, помисли кралицата. А Орейн не приличаше чак толкова на принц Регар, колкото си бе помислила в началото. Има същата коса, но така е и с половината корви в лис, ако приказките са верни. Регар беше мъж. Това е само едно лукаво момче, нищо повече все пак полезен до някъде. Марджери беше в девичия свод, пиваше вино и се мъчеше да разгадае с трите си братовчетки някаква нова игра от Волантис. Макар и в такъв късен час, стражите пуснаха Церсей веднага. Дъще, започна тя. Най-добре е да чуете новината от мен. Аурейн се върна от драконов камък. Вашият брат е герой. Винаги съм знаела това. Марджери не изглеждаше изненадана. А и защо да е изненадана? Тя го очакваше от мига, в който Лорас помоли за командването. Но малко преди да свърши разказът на Церсей, по страните на малката кралица блеснаха сълзи. Редвин е накарал миньори да подровят тунел под стените на замъка, но това се оказало прекалено бавно за рицаря на цветята. Несъмнено е мислил за хората на лорд Бащави, страдащи на щитовете. Лорд Води твърди, че е заповядал Штурм няма и половин ден, след като е поел командването, след като кастеланът на лорд Станис отказал предложението му да разрешат проблема с обсадата в двубой. Лорас проникнал първи, когато Овенът разбил портата на замъка. Препуснал право в драконовата паст, казват, целият в бяло, размахвал боздогана над главата си и избивал наляво и надясно. Мега Тирел вече също хлипаше открито. Как е загинал? Попита тя. Кой го е убил? Никой не е имал тази чест, отвърна Церсей. Сир Лорас бил улучен с желязна стрела в бедрото, друга го пронизала в рамото, но продължил да се бие доблесно, макар кръвта му да изтичала. По-късно понесъл удар от Буздоган, който му щупил няколко ребра. След това, но не, най-лошото бих искала да ви спестя. Кажете ми го, заяви Марджери. Заповядвам. Заповядваш? Церсей за миг спря, но реши, че е по-добре да го подмине защитниците отстъпили към една вътрешна цитадела, след като предната стена била завзета. Лорас и там повела атаката. Залели са го с врящо масло. Лейдиела пребледня като креда и избяга от стаята. Майстерите правят всичко, което могат, уверяваме лорд Води, но се боя, че брат ви е изгорял ужасно. Церсей взе Марджери в прегръдката си, за да я отеши. Той спаси кралството. Целуна малката кралица по бузата и усети вкуса на солта от сълзите й. Джайм ще впише всички негови подвизи в бялата книга, а певците ще го възпяват хиляда години. Марджери се изтръгна от прегръдката и толкова яростно, че Церсей едва не падна. Умиращ не значи мъртъв. Да, но майстерите казват, че умиращ не значи мъртъв. Исках само да ви спестя. Зная какво искате. Напуснете. Вече знаеш как се чувствах в нощта, когато моят Джофри умря. Поклони се с маска на хладна учтивост. Мила дъще. Толкова ми е мъчно за вас. Ще ви оставя сама с скръпта ви. Тази нощ Лейди Мери Уедър не се появи и Церсей дълго се въртя неспокойно в леглото. Ако лорд Тивин можеше да ме види сега, щеше да разбере, че си има наследник, при това наследник, достоен за скалата. Мислеше си, докато лежеше будна, а Джослин Суифт тихо хъркаше в другата възглавница. Марджери скоро щеше да пролее горчивите сълзи, които трябваше да изплаче по Джофри. Мей Стирел сигурно също щеше да плаче, но не му беше дала повод да скъса с нея. Какво бе направила в края на краищата, освен да удостои Лора с доверието си? Беше помолил за командването с гънато коляно пред очите на половината двор. Като умре, ще трябва да му вдигна статуя някъде и да му устроя погребение, каквото краски черток никога не е виждал. Това щеше да се хареса на простолюдието, както и на Томен. Мейс дори може да ми благодари, горкият. Колкото до лейди майка му, ако боговете са добри, тази вест ще я убие. Изгревът бе най-красивият, който беше виждала от години. Скоро след това дойде Таена и сподели, че е прекарала нощта в утешаване на Марджери и дамите й. Пиели вино, плакали и си разказвали истории за Лорас. Марджери все още е убедена, че той няма да умре, донесе тя, докато кралицата се обличаше за аудиенции смята да изпрати своя майстер да се грижи за него. Братовчетките се молят за милостта на майката. Ние също ще се молим. Утре ела с мен до септата на Белор, ще запалим сто свещи за нашил доблестен рицар на цветята. Обърна се към прислужницата си. Доркас, донеси ми короната. Новата, ако обичаш. Беше по-лека от старата, бяло предено злато с марагди, които изкряха, щом завъртеше глава. Тази сутрин са дошли четирима за дяволчето, съобщи си Розмунд, след като Джослин го пусна да влезе. Четирима, кралицата се изненада приятно. В последно време към червената цитадела се стичаше непрекъснат поток от осведомители. Всички твърдяха, че знаят нещо за Тирион, но четирима за един ден беше необичайно. Да, потвърди Розмунд. Един ви е донесъл глава. Него ще видя първи. Доведи го в малката зала. Този път дано да няма грешка. Дано най-сет не получа възмездието, за да може Джов да почива в мир. Септоните твърдяха, че числото 7 е свято за боговете. Ако това беше вярно, то тази седма глава щеше да донесе Балсама, от който се нуждаеше душата й. Мъжът се оказа от Тирош, нисък, набит и с угодническа усмивка, която й напомни за Варис и с раздвоена брада, боядисана в зелено и розово. Церсей не го хареса още от пръв поглед, но бе готова да преглътне недостатъците му. Стигал нова в съндъчето, който носеше, наистина да беше главата на Тирион. Беше от кедрово дърво, инкрустирано със слонова кост, в шарки на лози и цветя, с панти и закопчалки от бяло злато. Великолепно изделие, но кралицата се интересуваше единствено от съдържанието му. Поне е достатъчно голямо. Тирион имаше гротескно голяма глава за толкова дребен и недорасъл. Ваше величество, промърмори, тирошецът с нисък поклон виждам, че сте точно толкова великолепна, колкото разправят. Дори отвъд тясното море сме слушали за сияйната ви красота и за скръпта, която разкъсва доброто ви сърце. Никой не би могъл да ви върне вашия храбър млад син, но се надявам, че поне ще мога да предложа бълсам за болката ви. Отпусна ръка върху съндъчето. Нося ви справедливост. Нося ви главата на вашия валункар. Ледени тръпки я полазиха, щом чу старата валерианска дума, но също така тя и вдъхна и глътка надежда. Дяволчето не е вече мой брат, дори да е бил някога, заяви тя. Нито ще произнеса името му. Беше гордо име някога, преди той да го обезчисти. В тирож го наричаме червени ръце заради кръвта, която тече от пръстите му. Кралска кръв и бащина. Някои говорят, че той и майка си е убил, разкъсал отробата и с жестоките си ногти, за да излезе. Каква глупост, помисли Царсей. Истина е каза на глас. Ако главата на дяволчето наистина е в този съндък, ще ви издигна в лорд и ще ви дам богати земи и крепости. Титлите бяха по-ефтини от пръст, а речните земи бяха пълни с порутени замъци, стоящи запуснати сред изоставени поля и изгорени села. Дворът ме чака, отворете котията и да видим. Тирошецът я отвори с пищен жест и отстъпи усмихнат назад. Отвътре я зяпна главата на Джудже, положена върху меко синьо кадифе. Церсея я гледа дълго. Това не е моят брат. В устата и загорча, предполагам, че беше прекалено да се надявам, особено след Лорас. Боговете никога не са чак толкова добри. Този мъж е с кафяви очи. Тирион имаше едно черно и едно зелено око. Тези очи просто. Ваше величество, очите на брат ви бяха, изгнили малко. Позволих си волността да ги заменя с стъкло, но с погрешния цвят, както казвате. Това само е доса още повече. Главата може да има стъклени очи, но аз не. На драконов камък има водоливници, които приличат повече на дяволчето от това същество. Той е плешив и два пъти по-възрастен от брат ми. Какво е станало с зъбите му? Мъжът се сви пред яроста в гласа й. Имаше чудесни златни зъби, Ваше Величество, но ние... Съжалявам. О, още не съжаляваш, но ще съжалиш. Би трябвало да заповядам да го удушат да зяпне за дъх, докато лицето му не почернее като на милия мисин. Думите бяха на устните й. Невинна грешка. Джуджетата толкова си приличат и... Ваше величество ще забележи, той няма нос. Няма нос, защото сте му го отрязали. Не. Под та избила на му, издаде лъжата. Да. В тона на Церсей се прокрадна отровна сладост. Затова поне ви е стигнал умът последният глупак се опита да ме убеди, че странстващ мак направил носа му да порасте отново. Все пак струва ми се, че дължите нос на това джудже. Думът Ланистър плаща дълговете си, вие също ще си платите вашия. Сир Мерин, отведете този мошеник при Кибърн. Сир Мерин Трант хвана тирошеца под мишница и го повлече навън. Щом излязоха, Церсей се обърна към Озмунд черно котле. Сир Озмунд, махнете това нещо от очите ми, и ми доведете другите трима, които твърдят, че знаят за дяволчето. Да, Ваше Величество, колкото и да беше тъжно, тримата ушо-сведомители не се оказаха по-полезни от тирошеца. Един каза, че дяволчето се криел в курвенски бърдак в Староград и задоволявал мъже с устата си. Ставаше за шутовска игра, но Церсей не го повярва нито за миг. Вторият твърдеше, че видял джуджето на представление на глумци в Бравос, Третият уверяваше, че Тирион станал отшелник, живеел на някакъв обладан от духове хълм. Кралицата отвърна на всеки от тях с едно и също. Ако бъдете така добри да заведете някой от моите храбри рицари, при това джудже, ще бъдете щедро възнаградени. Обеща им. Стига наистина да е джуджето. Ако не, е, моите рицари не търпят измамници, нито глупци, които ги пращат да гонят сенки. Човек може да си загуби езика веднага след това и тримата изведнъж загубиха вяра и признаха, че може да са видели друго джудже. До сега Церсей изобщо не беше подозирала, че съществуват толкова много джуджета. Да не би целият свят да се е залял с тези извратени малки чудовища, проплака, докато пъдеха третия осведомител. Колко от тях може да има, по-малко отколкото бяха, отвърна лейди Мерио Ще бъда ли удостоена с честа да придружа Ваше Величество до тронната зала? Стига да можеш да понесеш досадата, отвърна Церсей. Робърт беше глупак за много неща, но в едно беше прав. Уморителна работа е да управляваш кралство. Това, че виждам нейно величество уморено от грижи, ме натъжава. Аз казвам да избягаме, да се позабавляваме и да оставим на кралската ръка да изслуша тези досадни петиции. Бихме могли да се предрешим като слугинчета и да прекараме един ден сред простолюдието да чуем какво говорят след падането на драконов камък. Зная странно приемницата, в която свири синият бард, когато не пее на малката кралица и едно кътче в града, където магиосник превръща желязо в злато, вода в вино и момичета в момчета. Може би ще пожелая да направи заклинанията си и над нас двете. Няма ли да е забавно на нейно величество да бъде мъж за една нощ? Ако бях мъж, щях да съм Джейм, помисли кралицата. Ако бях мъж, Щях да управлявам това кралство от свое име, не вместо Томен. Само ако ти останеш жена, знаеше, че точно това иска да чуе Таена. Много лукаво същество си, че ме изкушаваш така. Но що за кралица щях да съм, ако оставех кралството си в треперещите ръце на Харис Суифт, Таена на усни. Ваше величество е твърде усърдна. Да, призна Церсей. И до края на този ден, сигурно ще съжаля. Пъхна ръка под мишницата на леди Едър. Хайде, Джалабхарк схубе първият с петиция за този ден, както се полагаше на ранга му на принц в изгнание. Колкото и пищен да изглеждаше в пъстрия си плащ от пера, беше дошъл само за да проси. Церсей го остави да изложи молбата си за мъже и оръжие, с които да си върне долината червено цвете, след което отвърна. Негово величество води своята война, принц Джалабхар. Точно сега не разполага с мъже, които да задели за вашата. Следващата година, може би, това Робърт му го казваше винаги. Следващата година щеше да му каже никога, но не и днес. Драконов камък беше нейн. Лорд Халайн от гилдията на алхимиците се представи, за да помоли да се разреши на пиромантите му да измътят всяко драконово яйце, което може да се намери на драконов камък, след като островът вече отново е в кралски ръце. Ако бяха останали такива яйца, Станис щеше да ги продаде, за да си плати бунта. Отвърна му кралицата. Въздържа се да каже, че планът е безумен. Откакто бе умрял последният дракон на Търгариен, всички подобни опити свършваха с смърт, провал или опозоряване. После дойдоха търговци да помолят тронът да се застъпи за тях пред желязната банка на Бравос. Бравошите явно настояваха да получат големите си дългове и отказваха всякакви нови заеми. Трябва ни наша банка, реши Церсей, Златната банка на Лани Спорт може би след като тронът на Томен бъдеше укрепен, щеше да го направи. За сега можеше само да отвърне на търговците да си платят дължимото на бравошките лихвари. Делегацията от вярата се оглавяваше от стария и приятел Септон Рейнард. През града го бяха придружили шестима от синовете на война. С него правеха седем свято и благоприятно число. Новият върховен Септон или върховен врабец, както го нарече лунното момче, правеше всичко на седмици. Рицарите носеха уражейни колани сивици в седемте цвята на вярата. Кристали красяха ефесите на мечовете им и гребените на шлемовете. За защита носеха кайчилди, дълги триъгълни и заоблени отгоре щитове, чийто стил беше забравен от завоеванието на сам, с герб невиждан в седемте кралства от столетия. Меч с седемте цвята на дъгата на черно поле. Близо стотина рицари вече бяха врекли живота, и меча си на синовете на война, твърдеше Кибърн, и с всеки изминал ден ставаха повече. В пиянчени с вяра, цялата им пасмина. Кой можеше да допусне, че ще се намерят толкова много като тях в кралството? Повечето бяха мъже от домашната гвардия на лордове или странстващи рицари, но шепа от тях бяха със знатно потекло. По-млади синове, дребни лордове, старци пожелали да изкупят греховете си. А сред тях и Лансел, Церсей бе помислила, че Кибърн се шегува, когато й съобщи, че побърканият и братовчет е зарязал замък, земи и жена и е дошъл в града, за да се включи в знатния и могъщ орден на синовете на война. Но ето, че и той беше сред тия благочестиви глупци. Това никак не се хареса на Церсей. Още по-малко – воинствеността и неблагодарността на върховния врабец. Къде е върховният септон? Попита тя строго. Бях поканила него. Септон Рейнард отвърна с извинителен тон. Негова върховна святост ме прати на свое място и ми нареди да предам на Ваше Величество, че седмината са го призовали да срази порока. Как, като проповядва целомъдрие по улицата на Коприната, да не си въобразява, че като се помоли над курви, ще ги превърне отново в девици. Нашите тела са сътворени от бащата и майката, за да можем да съчетаваме мъжкото с женското и да имаме законородени деца, отвърна Рейнард. Срамно и грешно е жени да продават свещените си части за пари. Благочестивата мисъл щеше да прозвучи по-убедително, ако не беше публично известно, че Септон Рейнард си има специални приятелки във всеки бърдак по улицата на Куприната. Несъмнено бе решил, че да повтарят свърченето на върховния врабец е за предпочитане пред търкането на подове. Не си позволявайте да ме получавате, отвърна му от тя. Съдържателите на градските бърдаци започват да се оплакват и с пълно право ако говорят грешници, защо трябва праведните да слушат? Тези грешници захранват кралската хазна, отвърна рязко кралицата. И техните петаци помагат да плащам на моите златни плащове и да строя галери, с които да пазя бреговете ни. А и търговията трябва да се вземе предвид. Ако в кралски черток нямаше курвенски бърдаци, корабите щяха да ходят до Дейл или града на Гларуса. Негова върховна святост ми обеща мир по улиците ми. Курварството помага за опазването на този мир. Мъжете от простолюдието, лишени от курви, са склонни към насилие. От тук насетне, нека негова върховна святост да си води молитвите в септата, където им е мястото. Кралицата бе очаквала, че ще изслуша и лорд Джилс, но вместо него се появи великият майстер Пицел, с посивяло и огрижено лице, и съобщи, че Розби е твърде немощен, за да остави леглото. Тъжно ми е да го кажа, но се боя, че лорд Джил скоро ще трябва да се събере с благородните си предци. Дано бащата да го съди справедливо. Ако Розби умре, Мейс Тирел и малката кралица отново ще се опитат да ми наложат Гарс Грамадния. Лорд Джилс има тази кашлица от години и тя така и не го уби до сега. Кашляше си през половината управление на Робърт и през цялото на Джофри. Ако умира сега, може да е само защото някой иска да умре. Великият майстър Пицел примига невярващо. Ваше Величество, какой би искал лорд Джилс да умре? Наследникът му вероятно. Или малката кралица. Жена, която е презрял някога. Марджери и Мейс и кралицата на тръните, защо не, Джилс стои на пътя им. Някой стар враг. Или нов. Вие. Старецът пребледня. Ваше Величество се шегува. Аз, аз давах очистително на негово благородие, пусках му кръв, слагах му лапи и му давах за парки. Инхалациите му носят малко облегчение, а отварата от сладък сън помага срещу тежките пристъпи на кашлицата, но се боя, че вече изхвърля парчета от белия си дроп с кръвта. Както и да е, ще се върнете при лорд Джилс и ще го уведомите, че няма разрешението ми да умре. Както благоволи ваше величество. Пицел се поклони сковано. Имаше още, и още, и още, всеки молител бе по-досаден от предишния. А вечерта, когато и последният най-сетне си отиде, докато вечереше с сина си, Церсей каза: Томен, когато си казваш молитвите преди лягане, кажи на майката и на бащата, че си благодарен, че още си дете. Да си крал е тежка работа. Уверявам те, няма да ти хареса. Кълват те като ято освирепели врани. Всяка иска да откъсне парче от платта ти. Да, мамо тъжно отвърна Томен. Малката кралица му бе казала за Сир Лорас. Сир Узмунд беше уведомил Церсей, че момчето е плакало. Още е малък. Докато порасте до годините на Джов, ще е забравил как изглеждаше Лорас. Но не бих имал нищо против да ме кълват, продължи сина ти. Трябва всеки ден да съм на аудиенциите, да слушам. Марджери казва, твърде много. Сопна се Церсей. За половин грош бих откъснала с радост езика й. Не! изведнъж извика Томен и кръглото му личице почервеня. Остави езика и намира. Не я докосвай. Аз съм кралят, не ти. Тя го зяпна невярващо. Какво каза? Аз съм кралят. Аз ще казвам на кого да се отреже езикът, не ти. Няма да ти позволя да нараниш Марджери. Няма. Забранявам. Церсей го хвана за ухото и го повлече. Той скимтеше. Към вратата, където намери стоящия на пост сир Борос Блънт. Сир Борос, негово величество се е самозабравил. Придружете го учтиво до спалнята му и доведете Пейт. Искам този път Томен лично да набие момчето с къмшика. Ще го бие, докато задникът му не закърви. Ако негово величество откаже или възрази дори с една дума, повикайте Кибърн и му кажете да отреже езика на Пейт, та негово величество да научи цената на безучливостта. Както заповядате, изпохтя Сир Борос, и притеснено погледна малкия крал. Ваше величество, моля, елате с мен. Щом нощта се спусна над червената цитадела, Джослин напали огъня в камината на кралицата, а Доркас запали свещите покрай спалното ложе. Церсей отвори прозореца за глътка чист въздух и видя, че дъждовните облаци са се върнали и са затулили звездите. Каква тъмна нощ, Ваше величество, промърмори зад нея Доркас. Да, но не толкова тъмна, като в Девичи Свод. Или на Драконов камък, където Лорас Рел лежи изгорен и кървящ, или долу в черните килии под замъка. Кралицата не разбра защо и е хрумна това. Беше решила да не мисли повече за Фалайс. Двобой! Фалайс е трябвало да помисли, преди да се омъжи за такъв глупак. Новината от Столкорд беше, че Лейди Танда е умряла от треска. Лолис, малумната, беше обявена за Лейди Столкорд с Сир Брон за нейн лорд. Танда е мъртва, а Джилс умира. Добре е, че си имаме лунното момче, иначе дворът съвсем щеше да опустее от глупаци. Кралицата отпусна глава на възглавницата и се усмихна. Когато я целунах по бузата, вкусих султа на сълзите й. Сънува стар сън, за три момичета в кафяви на метала, старица с провиснала гуша и шатра, която миришеше на смърт. Шатрата на вещицата беше тъмна, с високо островърх покрив. Тя не искаше да влезе, както не беше искала и тогава, на 10, но другите момичета я гледаха, тъй, че не можеше да се върне. Бяха три в съня и, както бяха на живо, дебелата Джейни Фарман най-отзад, както винаги. Цяло чудо беше, че е дошла чак до тук. Мелара Хедърспун беше по-храбра, по-голяма и хубава, макар и слонички. Загърнати в грубо тъканите на метала и скачулки на главите, Трите се бяха измъкнали от леглата и прекосиха турнирния терен, за да потърсят магиосницата. Мелара бе подслушала слугинчетата да си шепнат, че можела да прокълне човек или да го накара да се влюби, да призове демони и да предскаже бъдеще. В живота момичетата бяха останали без дъх и замаяни, шепнеха си по пътя, колкото оплашени, толкова и възбудени. В съня беше друго. В съня павилионите бяха загърнати в сенки – а рицарите и слугите, които подминаваха, бяха като от мъгла. Момичетата дълго се лутаха, докато намерят шатрата на вещицата. Когато най-сетне успяха, всички факли бяха догорели и гаснеха. Церсеи ги гледаше как са се свили една до друга и си шепнат. Върнете се, помъчи се да им каже в съня. Махнете се оттам, там няма нищо за вас. Но колкото и да отваряше устата си, думите не излизаха. Дъщерята на лорд. Тивин първа пристъпи през процепа, Мелара бе по петите й. Джейни Фарман влезе последна и се опитваше да се крие зад тях, както правеше винаги. Вътрешността на шатрата бе изпълнена с миризми, канела и мускатов орех, пипер, червен, бял и черен, бадемово мляко и лук, чесън и киселец, и скъп шафран, и други, още по-редки подправки. Единствената светлина идваше от железен мангал, с форма на глава на базилиск, смътна зелена светлина, от която стените на шатрата изглеждаха студени, мъртви и гнили. Дали и в живота беше така, Церсей като че ли не помнеше. В съня и магиосницата спеше, както беше спала в живота. Оставете я, искаше и се да им извика. Малки глупачки такива, никога не бъдете спяща магиосница. Но лишена от език, можеше само да гледа как момичето свали на металото си, изрита леглото на вещицата и каза «Събуди се, искаме да ни кажеш бъдещето». Когато маги жабата отвори очи, Джейни Фарман, писна оплашено, излетя от шатрата и хукна през глава в тъмната нощ. Пълничката, глупава и страхлива Джейни с месестото лице, която се плашеше от всяка сянка, но беше най-мъдрата. Джейни си живееше и до днес на Белия остров. Беше се омъжила за един от знаменостите на лорд, брат си, и му народи цяла дозина деца. Очите на старицата бяха жълти, с нещо гадно, полепнало около тях. В Спорт разправяха, че била млада и красива, когато съпругът я докарал от изтока с товар подправки, но възрастта и злото бяха оставили следи по нея. Беше ниска, трътлеста и с брадавици, пъпчива с зеленикава челюст. Зъбите й бяха окапали, а боските й висяха до коленете човек можеше да подуши миризмата на старост, ако се доближеше много до нея. А дъхът и беше странен, силен и гнусен. Марш от тук, изхриптя тя на момичетата, щом ги видя. Дойдохме да ни предскажеш, каза и Церсей. Марш, изграчи им отново старицата. Чухме, че можеш да виждаш в бъдното, каза Мелара. Искаме само да знаем за какви мъже ще се омъжим. Марш, за трети път изграчи маги. Чуйте я, Щеше да им извика кралицата, стига да имаше език. Все още имате време да избягате. Бягайте, глупави малки тапачки. Момичето с златните коси с кръсти ръце. Дай ни предсказание, или ще кажа на лорд, баща ми да заповяда да те пребият с камшик за наглостта ти. Молим те, примоли и семелара. Само ни кажи бъдещето и ще си идем. Някои дето са тук, нямат бъдеще. Измърмори с ужасно дълбокия си глас маги придърпа робата около раменете си и прикани с пръст момичетата. Елате, щом не искате да се махате. Глупачки. Елате, да. Трябва да вкуся кръвта ви. Мелара пребледня, но не и църсей. Една лавица не се плаши от жаба, колкото и стара и грозна да е. Трябваше да си иде, трябваше да я послушат да побегне. Но вместо това взе камата, която магия подаде, и прокара закривения резец по върха на палеца си. А после го направи и на Мелара. В сумрачно-зелената шатра кръвта изглеждаше по-скоро черна, отколкото червена. Без зъбата остана маги потрепери, като я видя. Тук, изшепна тя. Тук ми я дай. Когато Церсей поднесе ръката си, тя засмука кръвта с венци, меки като на новородено бебе. Кралицата още помнеше колко странно студена и лепкава бе устата й. Три въпроса можеш да зададеш, каза старицата, щом си получи глътката. Отговорите ми няма да ти харесат. Питай и да те няма. Иди си, помисли в съня си кралицата. Задръж си езика зад зъбите и бягай. Ала, момичето не намери благоразумие да се оплаши. Кога ще се омъжа за принца? Попита то. Никога. Ще се венчаеш за краля. Под златните кадрици лицето на момичето се набръчка озадачено. Години след това бе приемала тези думи в смисъл, че ще се венчая с Регар едва след смъртта на Ерис. Но ще бъде кралица, нали? Попита по-младата в съня. Да, злоба блесна в жълтите очи на маги. Кралица ще си, докато не дойде друга, по-млада и по-красива, да те свали и да ти отнеме всичко, що ти е скъпо. По детското лице пробяга гняв. Само да се опита, ще накарам брат ми да я убие. Дори тогава не спря каквато си беше упорита. Имаше право на още един въпрос, още едно наздъртане в живота, който й предстоеше. Двамата с краля ще имаме ли деца? попита тя. О, да. 16 за него и три за теб. Това и прозвуча безсмислено. Палецът ти пулсираше там, където го беше порязала, кръвта и капеше по килима. Как е възможно това? Искаше да попита, но беше свършила с въпросите си. Старицата обаче не беше свършила с нея. Злато ще са короните им и от злато. Плащаниците им, каза й. А щом сълзите ти те пресушат, валункарът ще стисне бялата ти шия в шепите си, и ще ти отскубне живота. Какво е Валункар? Някакво чудовище ли? Златокосото момиче не хареса това предсказание. Ти си лъшкиня и пъпчива жаба, и дърта миризлива дивачка, и не вярвам и на една дума от това, което ми каза. Хайде да си ходим, Мелара, не си струва да я слушаме. И аз имам три въпроса. Настоя приятелката й. А когато Церсея дръпна за рамото, се изтръгна и се обърна към вещицата. Ще се омъжа ли за Джайм глупаво момиче, помисли кралицата и ядосана и досега. Джайм дори не знае, че си жива. В онези години брат и живееше само за мечове, кучета и коне и за нея, близначката си. Нито за Джайм, нито за никой, отвърна маги. Червеи ще ти вземат девичото. Смъртта ти е тук, тази нощ, малкото ми. Надушваш ли дъха? Много е близо. Единственият дъх, който надушваме, е твоят, и каза Церсей до я и на масата имаше гърне с някаква гъста отвара. Грабна го и го хвърли в очите на старата. В живота вещицата им изпищя на някакъв чудат, чужд език и ги прокле, когато побягнаха от шатрата. Но в съня лицето й се разпадна, стопи се на ивици сива мъгла и останаха само две присвити жълти очи, очите на смъртта. Валункарът ще стисне бялата ти шия в шепите си и ще ти отскубне живота, чукралицата, но гласът не беше на старата жена. Ръцете изникнаха от мъглата на съня и се увиха около шията и дебели длани и силни. Над тях изплува лицето му, хилеше се над нея с кривогледите разноцветни очи. Не, опита се да изкрещи кралицата, но пръстите на джуджето се впиха дълбоко в шията и задавиха всякакъв вик. Риташе и пищеше, ала напразно. Скоро взе да издава същия звук като сина си, Онова ужасно и тънко всмукване белязало последния земен дъх на Джов. Събуди се задъхана в тъмното, одеялото бе овито около врата й. Церсей го дръпна толкова яростно, че то се разпра, вдигна се рязко и задиша дълбоко. Сън, каза си. Само един стар сън и усукана завивка. Та и тази нощ бе останала с малката кралица, тъй че до нея спеше Доркас. Кралицата грубо и е разтърси за рамото. Събуди се и намери Пицел. Предполагам, че ще е с лорд Джилс. Доведи ми го веднага. Още полусънена, Доркас се измъкна от ложето, заситни и стъмната стая за дрехите си и босите и пети зашумоляха по килимите. Век по-късно великият майстер най-сетне се дотътри и застана пред нея със сведена глава, мигаше с натежали клепачи и се мъчеше да надвие прозявката изглеждаше все едно, че тежката майстерска верига на сбръчкания му врат ще го смъкне на пода. Пицел беше стар, откакто Церсей го помнеше, но на времето у него имаше и величие. Пишно облечен, достолепен, изключително вежлив. Огромната бяла брада му беше придавала осанка на мъдрец. Тирион обаче бе обръснал брадата му, а порасналото отново изглеждаше жалко, няколко проскубани туфи тънки бели косми, които едва скриваха отпуснатата розова плът на гушата под брадичката. Никакъв мъж не е жалка развалина, черните килии му отнеха всичката сила, която имаше. И бръсначът на дяволчето. На колко си години? Изведнъж попита Церсей. На 84, ако се изволи ваше величество. С някой по-млад, щях да се изволя повече. Езикът му пробяга по устните. Бях само на 42, когато ме призова конклават. Кает бе на 80, когато го избраха, а Елендор на близо 90. Бремето на поста ги съкруши и двамата умряха година след като ги издигнаха. После дойде Мерион, едва на 66, но той умря от простуда на път за кралски черток. След това крал Егон помоли цитаделата да пратят някой по-млад. Той беше първият крал, комуто служих. А Томен ще е последният. Трябва ми отвара. Нещо, което да ми помогне да спя чаша вино преди лягане често. Пия вино, безмозъчен идиот такъв. Искам нещо по-силно. Нещо, което да ми попречи да сънувам. Вие, ваше величество, не иска да сънува. Какво казах току-що? И ушите ли са ти отслабнали като кура? Можеш ли да ми направиш такава отвара? Или трябва да заповядам на лорд Кибърн да поправи поредният ти провал? Не, не е нужно да въвличате този. Да въвличате Кибърн. Сън без сънища. Ще получите отварата. Добре, можеш да си вървиш, но щом се обърна към вратата, тя го повика отново. Още нещо. Какво очиците делата за пророчествата? Може ли бъдното да се предрече? Старецът се поколеба. Едната с на ръка заопипва слепешката по гърдите му, сякаш за да подръпне липсващата брада. Може ли бъдното да се предрече? Повтори замислено. Навярно. В старите книги съществуват определени заклинания. Но Ваше Величество би могла да попита, трябва ли бъдещето да се предрича. А на това съм длъжен да отговоря. Не, някои врати е по-добре да си останат затворени. Гледай да затвориш моята на излизане. Трябваше да се досети, че ще й даде отговор, безполезен като него самия. На заранта закуси стомен. Момчето изглеждаше доста примирено. Явно към шиците, изядени от пейт, си бяха свършили работата. Ядоха пържени яйца, пържени хлебчета, бекон и кърваво-червени портокали, дошли наскоро с кораб от Дорн. Синът ти беше с котенцата си. Докато ги гледаше как се боричкат в краката му, Церсей се почувства малко по-добре. Косъм няма да падне от главата на Томен, докато съм жива. Готова беше да избие половината лордове в Ветерос и цялото простолюдие, ако се наложеше, само да го опази. Иди с Джослин, каза на момчето, щом се нахраниха. После повика Кибърн. Лейди Фалайс още ли е жива? Жива е, да. Може би не съвсем във форма. Разбирам. Церсей помисли за миг. Този брон. Не мога да твърдя, че ми допада особено мисълта, че имаме враг толкова близо. Силата му проистича изцяло от Лолис, ако можехме да извадим по-голямата и сестра. Уви, Опасявам се, че Лейди Фалайс вече не е в състояние да управлява Столкуорт. Дори да се храни сама. Научих доста от нея, ще споделя с радост, но уроците не бяха съвсем без цена. Надявам се, че не съм надвишил указанията на Ваше Величество. Не си. Каквото и да беше възнамерявала, беше късно. Нямаше смисъл да се задълбочава в такива неща. По-добре да умре, каза си. Без друго няма да иска да живее без съпруга си. Колкото и да беше тъп, тази глупачка явно го обичаше. Има още нещо. Сънувах ужасен сън. Всички страдаме от това от време на време. Този сън засягаше една вещица, която посетих като дете. Горска вещица ли? Повечето от тях са безвредни същества. Разбират по-малко от билки и акушерство, но иначе. Тя беше нещо повече от това. Половината лани спорт ходеше при нея за отвари и за магии. Беше майка на Дребен лорд заможен търговец, издигнат от дядоми. Бащата на този лорд я намерил, докато търгувал в изтока. Според някой тя го замайла с магия, макар че по-вероятно единствената магия, която я трябвала, е била между бедрата й. Разправяха, че не винаги е била грозна, името й не помня. Нещо дълго, източно и другоземно. Простолюдието я наричаше маги. Майги, така ли го произнасяш? И смуква капка кръв от пръста ти, и ти предрича бъдното. Кръвната магия е от най-черните. Според някой освен това е и най-силната.